Оливър Голдсмит. Викарият от Уейкфилд. Добродушният пастор Прим Роуз и невероятните тукомични, комични, ту тъжни приключения на неговото семейство. Ето съдържанието на този прочут роман от епохата на просвещението. На изпитание е поставена вярата в доброто и в човека, които удържат победа над силите на злото в една донкихотовска Кихотовска епопея, наситена с ведър хумор и жизнерадостен хуманизъм. Първа глава Описание на едно Уейкфилдско семейство, в което родственото сходство се разпростира не само върху външните черти, но и върху морала. Винаги съм се придържал към мнението, че честният човек, встъпил в брак и отгледал голямо семейство, е направил повече за обществото, отколкото онзи, който живее в самота и само говори за благото на човечеството. Ето защо не бе изминала и година от моето ръкополагане, когато сериозно започнах да мисля за семейен живот и избрах жена си, така както тя избра сватбената си одежда. Не заради нежната и лъскава материя, а заради качества, далеч по-трайни. И за да бъда справедлив, трябва да кажа, че съпругата ми се оказа добра и къщовна. А що се отнася до образованието й, малко бяха дамите в околността, които биха показали повече тя можеше да чете всяка английска книжка с по-прости думи. А в мариноването, консервирането и всякакви други готварски занимания, никоя не можеше да я надмине. При това жена ми се гордееше с пестовността си, въпреки че не станахме по-богати в резултат на нейните домакински хитрости. Впрочем, ние се обичахме нежно и с възрастта нашата привързаност растеше. С една дума нямахме причина да роптаем срещу света или един срещу друг притежавахме великолепна къща сред красива местност и бяхме заобиколени от приятни съседи. Времето преминаваше в разходки и с околността или в занимание от дома. Посещавахме богатите си съседи и помагахме на онези, които живееха в лишения. Не се страхувахме от промени, нито пък ни измъчваше изнорителен труд. Всичките ни приключения се случваха около камината, а пътешествията ни се ограничаваха в преминаване от летните спални в зимните и от зимните в летните. Тъй като живеехме близо до пътя, често някой пътник или странник посещаваше дома ни и опитваше нашето вино от цари градско грозде, с което се гордеехме. И мога да заявя с безпристрастието на историците, че никой от тях не го пренебрегна в оценката си. Дори и най-далечните ни братовчеди помнеха своята кръвна връзка с нас – без да прибягват до помощта на хералдическите книги и често ни навестяваха. Някои от тях не ни радваха много със своите прояви на роднинство, понеже сред родствениците ни имаше и слепи и куци и сакати. Но жена ми винаги твърдеше, че бидейки наша плът и кръв, те трябва да споделят и трапезата ни. И така, ако днес много богати, ние обикновено бяхме заобиколени с много щастливи приятели защото е истина, при това неопровержима, че колкото гостът е по-беден, толкова по-доволен остава от приема, който му се оказва. А по рождение, аз бях човек, на когото едно щастливо лице въздействува по същия начин, по който цветовете на някое красиво лале или рядка пеперуда въздействуват на природолюбителя. Впрочем, ако някой от нашите родственици се окажеше с лош характер – човек, който създава неприятности или гост, от когото просто искахме да се отървем, на изпроводяк имах грижата да му заема или наметка, или чифт бутуши, или понякога не много скъп кон, и винаги изпитвах огромно удоволствие от това, че той никога повече не ме посещаваше, за да ми ги върне. Така ние се избавяхме от хора, които ни бяха неприятни, но нямаше случай нашето уейкфилдско семейство да затвори вратите си за някой пътник или бедняк. Така живяхме няколко години в безметежно щастие. Разбира се, случваха се някои от онези незначителни затруднения, които провидението изпраща, за да оценим по-добре неговата милост. Често палави момченца ще нахълтат в овощната ми градина или котките и децата ще се нахвърлят на сладкия крем без разрешението на жена ми. Понякога местният благородник ще заспи на най-трогателната част от проповедта ми или неговата жена, господарката, ще отвърне на любезностите на съпругата ми с едва забележим поклон. Но ние скоро забравяхме неудобството, причинено от тези дребни случки, и след 3-4 дни сами се чудехме как сме могли да се подразним от такива дреболии. Децата ми, награда за умереността, в която твърдо ги бях възпитал, израснаха здрави и хубави, синовете, силни и пълни с жизнени сили, а дъщерите, цъфтящи красавици и Колчем се намерех в центъра на този малък кръг, комуто бе съдено да бъде моя подкрепа на старини, припомнях си известната история за графа Бенсбърг. Когато Хенрих II римско звезда преминавал през Германия, всички придворни го посрещнали с богати подаръци, а графът довел своите 32 деца и ги представил на владетеля като своя най-голям дар. Въпреки, че бяха само 6 на брой, считах децата си, Изключително скъп подарък за своята страна и с всички основания смятах нея за мой длъжник. Нарекохме най-големия син Джордж на името на чичумо, който ни остави 10 000 фунта в наследство. Последва момиче, което исках да нарека с името на Лелия и Грисел, но тъй като през цялото време на бременността си жена ми бе чела сантиментални романи, настоя името на момичето да бъде Оливия. След по-малко от година ни се роди друга дъщеря. И този път бях категоричен, че името й ще бъде грисел. Обаче наша богата роднина пожела да стане кръстница на малката и я нарече София. Така романтичните имена в семейството станаха две, но тържествено заявявам, че нямам пръст в това. Мозес бе следващата ни рожба, а след интервал от 12 години на света се появиха още двама сина. Звезда Хенрих II Римско, 973-1024, император. На свещената Римска империя от 1002 година. Случката за която става дума е станала през 1023 година. Бележка на преводача. Би било безполезно да отричам възторга, който ме обхващаше при вида на моите малки, а гордостта и задоволството на жена ми при тази гледка бяха още по големи. Случваше се гостите ни да казват: "Повярвайте, мисис Примроуз, деца като вашите не могат да се намерят в цялата околност." О, мила! Отвръщаше жена ми. Те са такива, каквито Бог ги е създал. Толкова красиви, колкото и добри. Защото за красотата трябва да се съди по делата. Веднага след това, тя караше момичетата да повдигнат главици, а не е тайна, че те наистина бяха доста хубавички. Едва ли бих споменал това, незначително в моите очи обстоятелство, ако то вече не бе станало предмет на обсъждане в цялата околност. Оливия, която скоро щеше да навърши 18 години, притежаваше блестящата красота, с която художниците обикновено даряват лика на Хеба звезда. Открита, весела и властна. На пръв поглед чертите на София не правеха такова силно впечатление, но тяхното въздействие бе още по-опасно, защото те таяха нежност, скромност и привлекателност. Първата покоряваше с един удар, а втората с постоянството на своя чар. Звезда Хеба, град Мит, богиня на вечната младост. Бележка на преводача за душевните качества на жената може да се съди по нейния външен вид. Във всеки случай, що се отнася до дъщерите ми, това бе самата истина. Оливия желаеше да има много поклонници София. Един, но сигурен. Оливия често изпитваше непреодолимо желание да се хареса. Докато София понякога дори прикриваше достоинствата си от страх да не обиди някого. Първата ме забавляваше със своето оживление, когато ми беше весело, а другата с благоразумието си, когато ме спохождаха сериозни мисли. Но нито у едната, нито у другата тези качества не бяха развити до крайност и често бях свидетел на това, как двете си разменят ролите. Достатъчно бе, например, кокетката да надене траурен костюм, за да се превърне в блюстителка на нравите, докато няколко разноцветни ленти караха по-малката и сестра да се държи с несвойствена за нея жизненост. Най-големият ми син, Джордж, получи образованието си в Оксфорд, тъй като го готвех за по-учена професия. Второто ми момче, Мозес, комуто бях отредил да стане търговец, се понаучи на някои неща у дома. Но наистина е невъзможно да се каже нещо по-определено за характерите на млади хора, които са живели съвсем малко на този свят. С други думи, у всичките ми деца се налагаше семейната прилика и, честно казано, всичките имаха еднакъв характер. Бяха еднакво щедри, еднакво доверчиви, простодушни и незлобиви. Втора глава семейни беди. Загубата на състоянието прави достойния човек още по-благороден мирските грижи на семейството бяха поверени на жена ми. Що се отнася до духовните въпроси, те се намираха изцяло под мой контрол. Жертвувах прихода си, който възлизаше на близо 35 фунта годишно, в полза на сираците и вдовиците на свещенослужителите от нашата енория. Понеже притежавах прилично състояние, не мислех за превратностите на съдбата и изпитвах тайна радост от това, че изпълнявам дълга си, без да чакам награда. Освен това, Отказах се от помощник и поех задължението да опозная всеки един от енорията, като призовавам женените мъже към въздържание, а ергените към съпружески живот. И така, няколко години след като бях пристигнал в Уейкфилд, енориашите ми започнаха да казват, че три неща не достигат на нашата Енория. На пастора не достига надменност, на младите мъже, съпруги и на кръчмите, клиенти. Бракът бе една от любимите ми тези. И аз дори написах няколко проповеди, в които доказвах, че той е извор на щастие. Като твърдях това обаче, аз се придържах към принципа на Уинстън звезда, защищавах мнението, че един свещеник от англиканската църква няма право да се ожени отново, ако първата му жена умре, или с други думи, проявявах се като най-строг проповедник на еднобрачието. Звезда Уинстън Уилям 1667-1752 известен английски богослов и математик, сътрудник на Ньютон. Бележка на преводача от самото начало бях посветен в този толкова знаменателен спор, върху който бяха изписани множество научни съчинения. Дори и аз публикувах няколко трактата по въпроса, които никога не се разпродадоха. Отешаваше ме мисълта, че се четат само от малкото щастливи избраници. Намираха се приятели, които наричаха това моя слабост. Но, уви, те не бяха размишлявали върху този проблем толкова дълго, колкото аз и колкото повече мислех върху него, толкова по-значителен ми се струваше. В отстояването на принципа си надминах дори Уинстън. Той бе издяла върху надгробния камък на жена си единствена, а аз съчиних подобен е питав за моята все още жива съпруга, в който възхвалявах нейната благочестивост, спестовност и смирение, и след като го преписах красиво. И го поставих в великолепна рамка, положих го върху полицата над камината, откъдето служеше за някои изключително полезни цели. Напомняше на жена ми за задълженията и към мен, и потвърждаваше верността ми към нея. Вдъхваше и желание да заслужи тази слава, и не й позволяваше да забрави за преходността на човешкия живот. Кой знае, може би причината се криеше в хвалебствените слова за брака, които моят най-голям син чуваше от устата ми но едва завършил колежа, той насочи своите най-нежни чувства към дъщерята на един свещенослужител, който живееше недалеч от нас. Бащата заемаше висок пост в църковната иерархия и бе в състояние да й даде хубава зестра. Впрочем, зестрата бе най-малкото и достоинство. Всички, с изключение на дъщерите ми, разбира се, признаваха, че мис Арабела Уилмът е съвършена красавица. Младостта й, нейното цветущо здраве и невинността и се допълваха от прозрачния тен на лицето, а погледът й издаваше такова чувствително сърце, че дори възрастните не можеха да я гледат с безразличие. А тъй като мистър Уилмът знаеше, че мога да уредя сина си добре, не се противопоставяше на тази връзка и двете семейства живееха в разбирателство, каквото обикновено цари в навечерието на един одобрен брак. Обеден от собствен опит, че дните на ухажването са най-щастливите дни в живота на човека, Нямах нищо против този период да продължи колкото е възможно по-дълго, а разнообразните занимания, в които младите влюбени прекарваха времето си, разгаряха тяхната страст още по-силно. Сутрин се събуждахме от звуците на прекрасна музика, а в хубави дни отивахме на лов. Часовете между закуската и обеда дамите посвещаваха на облеклото и научните занимания. Ще попрехвърлят страничка от някоя книга, ще се погледнат в огледалото. А. Дори философите не ще се заемат да успорват този факт. То галеше погледа им с повече красота, отколкото която и да било книга. По време на обеда инициативата бе изцяло в ръцете на жена ми. Тя настояваше да сервира всичко сама, както това е правила майка й, и, разбира се, не изпускаше случай подробно да ни разказва как се приготвя всяко ястие. Поради нежеланието ми да се разделям с дамите след обеда, давах разпореждания да се премести масата. И тогава. С помощта на учителя по музика, момичетата изнасяха понякога твърде приятен концерт. Разходките, чаят, танците и игрите скъсяваха остатъка от деня, дори без помощта на картите, понеже ненавиждах хазарта, с изключение на таблата, на която често двамата с приятеля ми залагахме по някое пени. И сега не мога да отмина с мълчание едно злокобно обстоятелство. Последния път, когато играхме с него, чаках четворка, но за нещастие пет пъти поред ми се падаха двойки. Така изминаха няколко месеца, докато накрая решихме, че е дошло време да определим деня на сватбата, страстно желана от младите влюбени. Няма да описвам суетнята и важността на жена ми по време на сватбените приготовления, нито хитрите погледи, които си разменяха дъщерите ми. Честно казано, вниманието ми беше съсредоточено върху съвсем друго нещо. Завършвах поредния трактат в защита на любимия си принцип – и в скоро време имах намерение да го публикувам. Тъй като смятах това си съчинение за шедьовър и по отношение на мисълта, и по отношение на стила, гордостта, обляла сърцето ми, не издържа. И аз го показах на моя стар приятел, мистер Уилмът, сигурен, че ще получа одобрението му, но твърде скоро открих, че той е страстен защитник на противното мнение, за което имаше своята добра причина – по същото време мистър Уилмът ухажваше четвъртата си жена. Както трябваше да се очаква, това породи спор, в който не липсваше язвителност и който застрашаваше да разтрогне очаквания съюз между двете семейства. Затова решихме да обсъдим по-подробно въпроса в навечерието на сватбената церемония. И двете страни се придържаха към тона, който приличието изисква. Той доказваше, че клоня към еретизъм, аз го обвинявах в същото. Той ми отговаряше, аз му възразявах. В най-разгорещената част на полемиката, един от моите роднини ме повика навън и с загрижено лице ме посъветва да се откажа от спора или поне да го отложа за след сватбата на сина ми. Как? извиках аз. Да се отрека от истината и да го оставя да се ожени точно когато съм на прага да му докажа абсурдността на подобно деяние. Може би ще поискате да се отрека и от състоянието си. За съжаление, трябва да ви съобщя, отвърна приятелят ми, че вие вече не притежавате почти нищо. Търговецът, при когото бяхте вложили парите си, е избягал, за да не обяви пълния си банкрут и не може да ви върне дори шилинг за фунт. Не желаях да огорчавам вас и семейството ви преди сватбата. Но сега истината би ви помогнала да се поукротите, защото се надявам, че сте достатъчно разумен и разбирате колко е необходимо в настоящите обстоятелства да прикривате истинските си чувства. Докато зестрата на младата дама не стане притежание на вашия син. О, не, отвърнах аз. Дори това, което казвате, да е самата истина и да съм стигнал до просеш като яга, никога не ще стана негодник и няма да се отрека от принципите си. Още сега ще отида и всичко ще им разкажа. А що се отнася до спора, ще се отрека от отстъпките, които направих пред стареца и не ще му разреша да стане съпруг за четвърти път в нито едно от значенията на тази дума. На празни биха останали опитите ми да опиша чувствата, които обхванаха двете семейства при веста за постигналото ни бедствие. Но това, което почувствуваха другите, беше нищо в сравнение с преживяванията на двамата влюбени. Мистер Уилмът, който и преди тази новина бе готов да разтрогне годежа, сега се реши окончателно. Той притежаваше една добродетел в съвършенство – благоразумие. Впрочем, твърде често тя е единствената, която ни е останала на 72 годишна възраст. Трета глава. Преселване. Оказва се, не в крайна сметка щастието ни зависи от самите нас. Утешавахме се с надеждата, че веста за бедствието би могла да бъде измислена с злонамерена цел или че не е била добре проверена, когато пристигна писмо от моя довереник в столицата, потвърждаващо тази злокобна новина. Ако загубата на състоянието ми засягаше единствено мен, нямаше да се огорча толкова. Но аз се тревожех за семейството си, което трябваше да търпи унижения, а то не бе привикнало да отминава с презрение високомерието на хората. Едва след като бяха изминали две седмици, аз започнах да ги убеждавам да сдържат отчаянието си, защото преждевременните отешения още по-остро напомнят за мъката. През цялото време мислите ми бяха заети с това, как ще издържам семейството си в бъдеще, но най-после ми предложиха място с доход от 15 фунта годишно в една отдалечена област, където можех да живея, без да изменям на принципите си. С радост приех предложението и реших да увелича приходите си, като заведя малко стопанство. Като взех това решение, погрижих се да събера останките от състоянието си. След като получих обратно парите, които бях давал взаем, и изплатих собствените си дългове от всичките 14 000 фунта, които притежавах, ни останаха само 4000. Сега главната ми грижа бе да убедя семейството си да се примири и да се съобразява с новото си положение, защото самолюбивата ни щета е нещо ужасно. Деца мои, вие разбира се, знаете, говорех и маз, че никакво благоразумие не можеше да ни спаси от нещастието, което ни сполетя и че само благоразумието би могло да ни помогне да се справим с неговите последствия. Скъпи мои, сега сме бедни и трябва да бъдем достатъчно мъдри, за да се примирим с положението си. Нека безропотно се откажем от разкоша, който не прави хората по-щастливи и в скромното положение, в което се намираме, да се оставим да бъдем обладани от покой, в който душите ни биха намерили щастие. Бедните се чувствуват щастливи и без наша помощ. Какво ни пречи, и ние да се научим да живеем, без да прибягваме до техните услуги. Така, деца, мои, нека от този миг се откажем да живеем като благородници, ако сме умни. Все още можем да бъдем щастливи и да се задоволяваме с малкото, което притежаваме. Тъй като най-големият ми син се бе вече изучил, реших да го изпратя в столицата, където би могъл да се издържа сам и да помага на цялото семейство. Разлъката с близки и приятели е навярно най-тъжното нещо в живота на бедните. Скоро дойде денят, в който ние трябваше да се разделим за първи път. След като майка му и останалите се простиха с него с горчиви от сълзи целувки, синът ми дойде при мен, за да го благословя. Дадох благословията си от все сърце, добавих пет гвинеи към нея и това бе всичко, което можех да му завещая. Сине мой, тръгваш за Лондон пеша, казах му аз. Както един от твоите велики деди, хукър звезда, много преди теб. Давам ти коня, който епископ Джуел, звезда, звезда, бе подарил немо. Тази тояшка. Вземи и тази книга, да ти бъде отеха по пътя. В нея има два реда, които струват милион. Млад бях, ето остарях, но не съм видял праведния оставен, нито потомството му да проси хляб, звезда, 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 нека те те отешават в твоите странствувания. Тръгвай, сине мой, каквото и да ти се случи, посещавай ме всяка година. С Богом и не падай духом! Звезда Хукър, Ричард, 1554-1600 Известен английски теолог Историята на неговото пътешествие до Лондон е изложена в биографията му, написана от Айзек Уолтън. Бележка на преводача Звезда, звезда, Джул, Джон, 1522-1571 един от ръководителите на английската реформация. БПР, ре, звезда, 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 Псалм 37, стих 25. Бележка на преводача, тъй като синът ми притежаваше почтеност и достоинство, не се страхувах да го хвърля в битката на живота без оръжие, защото знаех, че каквото и да го чака, поражение или победа, той винаги ще пази честа си заминаването на сина ми превари само с няколко дни преселването на цялото семейство. Когато се прощаваш с местата, където си преживял толкова безгрижни дни от своя живот, не може да не пролееш сълзи и колкото и силен да си, мисля, че не ще успееш да ги преглътнеш в такъв момент. При това очакваха ни 70 мили път, нас, които не се бяхме отдалечавали от дома си на повече от 10 мили, и това ни изпълваше с боязън. Бедните ни изпроводиха на няколко мили, а унинието ни нарастваше с техния плач. През първия ден на пътешествието ни благополучно се добрахме до някакво селце, разположено на 30 мили от нашето бъдещо обежище, и се настанихме за през нощта в мрачна странно приемница. Когато ни заведоха в стаята, по навик, поканих съдържателя да ми прави компания на чашка, и той охотно прие, защото сметката, която щях да платя на другата сутрин, нямаше да стане по-малка от това. Затова пък той познаваше цялата околност, в която се преселвахме, и главно, можеше да ни разкаже за земевладелеца Торнхил, в чието владение се намираше новият ни дом и който живееше на няколко мили от собствения му хан. Съдържателят описа този джентълмен като човек, привикнал да търси насладите в живота, и забележителен с това, че проявява особена слабост към нежния пол. Никаква добродетел не била в състояние да се противопостави на изкуството му да ухажва и едва ли би могло да се намери и една девойка на 10 мили наоколо, която да не е преластил и изоставил. Тези сведения дълбоко ме огорчиха, но оказаха съвсем противоположно въздействие върху моите дъщери. Лицата им се оживиха в очакване на приближаващи победи, а жена ми изпита не по-малко удоволствие и увереност в тяхното очарование и добродетелност. Мислите ни бяха все още заети с земевладелеца Торнхил, когато стопанката влезе в стаята и съобщи на съпруга си, че странният джентълмен, пребиваващ в Хана, вече два дни няма пари да плати сметката си. Няма пари, повтори стопанинът. Това е невъзможно. Та нали вчера даде три гвиней на общинския стражар, за да освободи някакъв стар, и ранен войник, на когото трябваше да ударят към шици, задето е откраднал някакво куче. Но тъй като стопанката настояваше на своето, той тръгна да излиза от стаята, като се кълнеше, че на всяка цена ще получи своето. Тогава аз го помолих да ме запознае с този човек, когато той бе описал като толкова състрадателен. Съдържателят се съгласи и въведе в стаята около 30 годишен джентълмен. По всичко личеше, че дрехите му някога са били украсени дантели. Външността му беше приятна, а лицето загрижено. Държанието му бе малко суховато и рязко. Изглежда, че не разбираше много от светските условности или просто ги ненавиждаше. Когато стопанинът ни остави сами, не се сдържах, изразих съжалението си от това, че се срещаме в подобни обстоятелства и му предложих кесията си, с помощта на която можеше да излезе от затрудненото положение. Приемам я от все сърце, господине, отвърна той. И се радвам, че моята щедрост, която ме лиши от всичките ми пари, ми даде възможност да се уверя, че все още съществуват хора като вас. Но преди това бих желал да знам името на моя благодетел, както и мястото, където той живее, за да мога да му се отплатя колкото е възможно по-скоро. Задоволих желанието му и не само съобщих името си, но и разказах за сполетелите ме беди и го осведомих за мястото, към което се бяхме отправили. Това е щастливо съвпадение на обстоятелствата, извика той понеже самият аз пътувам в същата посока. Проливните дъждове ме задържаха тук два дни, но се надявам, че до утре пътят ще бъде проходим. Аз също изразих удоволствие от това, че бихме могли да пътуваме заедно, а жена ми и дъщерите ми се присъединиха към настойчивата ми молба да вечеря заедно с нас разговорът ми със странника беше толкова приятен и поучителен, че бях готов още дълго да беседвам с него, но бе настъпило време да се оттеглим и подкрепим силите си, тъй като ни чакаше дълъг и уморителен ден. На сутринта всички потеглихме заедно. Ние на коне, а мистър Бърчел, така се наричаше новият ни познат, пеша покрай пътя, като ни говореше с усмивка, че не сме кой знае какви ездачи, Ала няма да ни задмине само поради своето великодушие. Тъй като водата още не бе спаднала достатъчно, бяхме принудени да наемем водач и неговият кон подскачаше пред всички, докато ние с мистер Бърчел завършвахме кавалкадата. По пъти разсейвахме скуката си с разговори на философски теми и моят събеседник проявяваше отлични познания по всички въпроси. Но най-много се изненадах от това, че макар да ми дължеше пари, той защищаваше възгледите си с такова упорство. Като че ли длъжникът бях аз. От време на време ме осведомяваше кому принадлежат къщите, разположени край пътя. Ето тази, каза той, като посочи една разкошна постройка от среща. Принадлежи на мистър Торнхил, млад джентълмен с огромно състояние, който обаче е изцяло зависим от волята на Чичо си, сър Уилям Торнхил. Но Чичо му се задоволява с малко и почти през цялата година живее в столицата така че неговият племенник с удоволствие пръска останалата част от състоянието му. Какво? Извиках аз. Нима е възможно да е племенник на човека, известен със своята добродетел, щедрост и странности. Чувал съм да представя цър Уилям Торнхил като един от най-щедрите и заедно с това като един от най-своенравните поданици в кралството. Говорят също, че е изключително милосърден човек. Може би прекалено милосърден, Отговори мистър Бърчел. Във всеки случай на младини изпадаше в крайности със своето милосърдие, защото тогава страстите му бяха силни и, независимо от това, че бе добродетелен, не можеше да се сдържа и винаги плащаше дан на романтичното. Още в ранна възраст почувства влечение към военното изкуство и към науката и бързо се отличи. И в двете области. Ласкателството е вечен спътник на амбициозните, защото именно на тях то доставя най-голямо удоволствие. Беше заобиколен от поклонници, които не бяха искрени с него, и в резултат на симпатиите си към целия човешки род, той започна да губи представа за отделните индивиди. Обичаше целия свят, а богатството му пречеше да разбере, че на света съществуват и негодници лекарите разказват за едно заболяване, при което тялото е толкова чувствително, че и най-слабото докосване до него поражда болка. Този недък, физически у някои, се проявяваше вътре в душата на този джентлмен. И най-малкото страдание, било то истинско или измислено, трогваше сърцето му, а душата му се късаше от болка, причинена от нещастията на другите. И тъй като беше готов да облегчава страданията на ближните си, може да се предположи, че имаше достатъчно хора, които молеха за неговата помощ. Щедростта му започна да се отразява на неговата кесия, но не и на великодушието му. С изпразването на кесията му то дори растеше още повече. Колкото повече обедняваше, толкова по-разточителен ставаше и въпреки, че говореше като разумен човек, действуваше като последния глупак. Когато не беше повече в състояние да изпълнява множеството досадни молби, отправени към него, вместо пари раздаваше обещания. Това беше всичко, което му бе останало, но не му стигаше решителност да огорчи някого с отказа си. Така той се заобиколи в стълпа от хора, които зависеха от него и които желаеше да облагодетелствува, вместо това неволно мамеше. Известно време тези хора продължаваха да висят на главата му, а след това го напускаха, като му отправяха заслужени укори и презрителни забележки. При това колкото повече другите го презираха, толкова по-жалък изглеждаше той в своите собствени очи. Беше свикнал с лъскателствата и сега. Лишен от тази опора, гласът на разума бе безсилен да го отеши, защото никога преди не се бе вслушвал в него. Целият свят се промени. Възторжените хвалебствия от страна на приятелите му се сведоха до просто одобрение. Много скоро одобрението се превърна в приятелски съвети, а когато той ги отхвърляше, следваха упреци. Тогава нашият джентълмен разбра, че приятелите, които го заобикалят заради изгодата, не бива да се ценят високо. Тогава той проумя, че ако искаш да спечелиш нечие сърце, в замяна трябва да му дадеш своето. Тогава разбрах че, че забравих какво исках да кажа. Накратко, господине, той реши да възвърне уважението към себе си и начерта план как да спаси състоянието си, което се топеше от ден на ден и ето, показвайки отново своето своенравие, обиколи пеша Европа и сега, едва 30 годишен, той е по-богат от всякога. Щедростта му стана по-разумна и по-умерена, но той си остана особняк и по-настоящем изпитва огромно удоволствие да проявява великодушие по най-причудлив начин. Бях се заслушал в думите на мистър Бърчел и не виждах нищо наоколо. Изведнъж до ушите ми достигнаха тревожните викове на семейството ми и когато се обърнах, Видях, че конят беше изхвърлил по-малката ми дъщеря в средата на бърз поток. И сега тя се бореше с водната стихия. На два пъти потъваше в дълбините, но аз бях безсилен да й помогна. Бях обзет от такъв ужас, че все едно не бих могъл да я спася, и тя сигурно щеше да загине, ако нашият спътник не се беше хвърлил на часа във водата и с огромни усилия не беше успял да я извлече от срещния бряг. Малко по-нагоре по течението намерихме брод и се прехвърлихме благополучно на другата страна, където заедно с дъщеря ми поблагодарихме на нейния спасител. Човек по-лесно би могъл да си представи, отколкото да опише нейната признателност. Тя му благодареше не толкова с думи, колкото с погледи и продължаваше да се обляга на ръката му като че ли все още се нуждаеше от неговата помощ. Жена ми също изрази надежда, че ще може да му се отблагодари някой ден под нашия покрив за доброто, което беше сторил. И така, след като всички се подкрепихме в близкия хан, мистър Бърчел се прости с нас, защото на това място пътищата ни се разделяха. Ние продължихме, а жена ми не пропусна да отбележи, че много го харесва и че ако той притежаваше положение и състояние, достойни за нашето семейство, не би могла да желая за дъщеря си по-добър съпруг от него. Не можах да сдържа усмивката си при нейните горделиви думи. Впрочем, никога не съм се дразнал от безобидните заблуждения, които ни карат да се чувстваме по-щастливи. Четвърта глава – доказателство за това, че макар и със скромно състояние, можем да бъдем щастливи, защото щастието не зависи от обстоятелствата, а е заложено в самите нас. Нашето пристанище се намираше в малко селце, чието жители обработваха земята си сами, не тънеха в разкош и не страдаха от нищета. Намираха почти всичко необходимо в собствените си стопанства и рядко отиваха в града за излишни покупки. Чужди на светската суета, те още пазеха пра старата простота в отношенията си и приучени към пестеливост, едва ли можеха да си представят, че въздържанието би могло да се счита за добродетел. В Делник се трудеха весело и сухота, но уважаваха празниците и ги прекарваха в приятни забавления. По коледа пееха химни, в утрото на Свети Валентин, изпращаха на девойките ленти за любовна вярност, ядяха палачинки по заговезни, на 1 април показваха остроумието си, а в навечерието на Архангел Овден свято съблюдаваха обичая да трошат торехи. Предупредени за нашето пристигане, всички селени бяха излезли да посрещнат новия си свещеник с свирка и барабан, нагиздани в най-хубавите си дрехи. Беше приготвено пиршество в наша чест – и ние весело се настанихме около масата, а онова, което не достигаше в шегите ни от към наваксвахме го със смях. Малкият ни дом беше разположен в скатовете на полегат хълм, отзад ни закриляше хубава горичка, а пред него ромолеше бъбри в поток. От едната страна се простираше ливада, а от другата – полянка. Притежавах около 200 акра плодородна земя, за която бях заплатил 100 фунта на предишния собственик нямаше нищо по-прелесно от моите малки полянки, оградени от жив плед и неописуемо красиви брястове. Къщата беше едноетажна, а сламеният покрив и придаваше особено уютен вид. Стените на стаите бяха въросани и дъщерите ми се заеха да ги украсят с картини, които сами бяха нарисували. Наистина използвахме едно и също помещение за госна и кухня. Но от това ни беше дори по-топло. Тази стая винаги блестеше от чистота, купите, чиниите и медните съдове се кипреха върху полиците в блестящи редици и приятно галеха окото, така че помещението не се нуждаеше от по-богата мебелировка. В къщата имаше още три стаи. Една за жена ми и за мен, друга до нашата, за двете ми дъщери. А в третата, с две легла, се бяха настанили останалите ни деца. Ето как протичаше денят в малката република, в която законите издавах аз. По изгрев слънце, всички се събирахме в общата стая, където огънят беше вече запален от слугата. След като си разменяхме поздрави със съответствуващата вежливост, а трябва да кажа, че винаги съм държал на външния израз на доброто възпитание, тъй като излишната свобода в отношенията пречи на приятелството. Ние скланяхме глава с благодарност към Всевишния, който ни дарява с още един ден, изпълнили дълга си. Двамата с сина ми се заемахме с работа, а жена ми и моите дъщери приготвяха закуската, която се сервираше винаги по едно и също време. Отделях половин час за закуска и час за обед. Докато се хранехме, жена ми бъбреше с дъщерите ни за нещо незначително, а ние с сина ми захващахме спор по някой философски въпрос. Тъй като ставахме си изгрева на слънцето, ние прекъсвахме работа с неговия залез и се завръщахме в къщи, където ни очакваха приветливи погледи и топло огнище. Не оставахме без гости понякога ни посещаваше нашият бъбрив съсед, фермерът Фламбаро, много често идваше и слепият свирач, и ние им предлагахме да опитат от нашето вино, не бяхме забравили рецептата за приготвянето му, и то, както и преди, беше гордост за нашия дом. Тези просто душни хора ни забавляваха кой както може. Докато единият свиреше, другият ще подхване някоя успокояваща душата старинна балада от рода на последното прости – на Джони Армстронг или жестоката Барбара Алън. Денят завършваше така, както започваше. Карах моите две момченца да ни четат част от църковната служба за деня и онзи от тях, който четеше най-високо, най-отчетливо и най-хубаво, получаваше в неделя половин пени, което поставяше в касичката за бедни. Неделята в нашия дом беше ден на истинско великолепие и никой не изпълняваше наредбите, които бях издал с цел да регулират разходите в семейството. Надявах се, че моите проповеди против надменността ще победят суетата от дъщерите ми, но виждах, че те все още изпитват тайно влечение към разкоша. Обожаваха дантелите, лентите, манистата, а жена ми тееше у себе си страста към своята рокля от пурпурна коприна защото някога и бях казал, че много и прилича. Бях особено покрусен от държанието им през първия неделен ден. Предишната вечер изразих желание момичетата да бъдат готови рано на другата сутрин, тъй като обичах да бъда в църквата доста преди да са дошли богомолците. Те изпълниха напътствията ми точно, но когато се събрахме на закуска, жена ми и дъщерите ми се появиха в целия свой предишен блясък. Косите им бяха напудрени, лицата им – Осеяни с изкуствени бенки, шлейфовете им, събрани отзад на възел, шумоляха при най-малкото движение. Не можах да скрия усмивката си при вида на тази суетност и особено на суетността на жена ми, от която очаквах повече благоразумие. Като се видях в това положение, проявих находчивост и важно наредих на сина си да повика каретата. Момичетата бяха поразени от моята заповед, но аз я повторих с още по-голяма тържественост сигурно се шегуваш, скъпи, извика жена ми. Прекрасно можем да стигнем и пеша, и не желаем никаква карета. Грешиш, мое дете, възразих аз. Ние наистина имаме нужда от карета. Ако тръгнем за църквата пеша в такива одежди, всички деца ще ни освиркват по пътя. Ето какво било, отвърна жена ми. А пък аз винаги съм мислела, че моят Чарлз иска да вижда децата си спретнато и красиво облечени. Спретнато, да, Прекъснах я аз. Много ще се радвам на това, но какво общо имат с преднатостта тези трофила, вашите дипли, ажури и изкуствени бенки, ще предизвикат омразата на всички жени в селото. Не, деца мои, продължавах аз вече по-сериозно. Ще трябва да прекроите роклите си и да ги направите по-скромни, защото разкошът не отива на хора като нас, чието състояние дори не може да се нарече скромно. Впрочем, не съм сигурен дали подобни волани и всякакви парцалки биха подхождали и на богатите, защото и най-беглата сметка би показала, че всички сиромаси в света биха могли да покрият голотата си с това, което служи за украса на суетните. Речта ми имаше очаквания ефект. Те веднага и без всякакви възражения отидоха да се преоблекат и за най-голяма моя радост видях, че на другия ден – дъщерите ми по свое собствено желание седнаха да преправят шлейфовете си в празнични жилетки за моите малки синчета Дик и Бил. Но най-забележителното бе това, че без шлейфове роклите на девойките изглеждаха дори по-хубави. Пета глава. Ново блестящо запознанство. Това, на което се надяваме най-много, обикновено се оказва пагубно за нас. Недалеч от къщата, под сянката на глок и орлови ногти, бившият стопанин без ковал пейка. Когато времето беше хубаво и работата ни спореше, всички седяхме заедно и в тишината на вечерта се наслаждавахме на обширната панорама, която се растилаше пред погледа ни. Понякога пиехме чай и в новите обстоятелства за нас това беше истинско пиршество. Тъй като се случваше рядко, тази церемония се придружаваше от особена тържественост и оживление, които ни доставяха неизмерима радост. Докато се занимавахме с чая, двете ни момченца се редуваха да ни четат на глас и получаваха своите порции, след като ние бяхме вече привършили. Понякога за разнообразие, девойките пееха, като си акомпанираха на китара. И докато траеше този концерт, двамата с жена ми се разхождахме по зеления склон, изпъстрен с див зюмбюл и метличина. Прехласвахме се в разговори за децата, наслаждавахме се на лекия ветрец и ни се струваше, че той ни носи здраве и душевен покой. Постепенно започнахме да мислим, че всяка житейска ситуация крие в себе си свои собствени и неповторими радости. Сутрин се събуждахме, за да се заловим отново за работа, но вечерите бяха безгрижни и весели. Това се случи в един празничен ден в самото начало на есента. А аз строго спазвах празниците, защото тогава можехме да си починем от всеки дневния труд. Всички се бяхме събрали на любимото си място и младите музиканти започнаха обичайния си концерт. Изведнъж видяхме, че на десетина крачки от мястото, където се бяхме настанили, бързо се носи Елен и по оплашеното му прахтене разбрахме, че го преследват ловци. Не успяхме да съжалим както трябва бедното животно, когато забелязахме кучетата, и ездачите в стремителен бяг на известно разстояние след него. Поисках веднага да се приберем в къщи, но дали от любопитство или от изненада, или поради някаква друга не толкова явна причина, жена ми и дъщерите ми не се помръднаха от местата си. Ловецът, който яздеше пред всички, прелетя край нас, следван със същата бързина от други четирима или петима ездачи. Накрая се появи млад мъж, и по вида му разбрахме, че е от по-благороден происход от останалите. Той ни разглеждаше известно време и вместо да продължи преследването, се спря, подаде юздите на коня си в ръцете на слугата, който го съпровождаше, и се приближи с лека и високомерна походка. По всичко личеше, че не вижда никаква нужда да се представи, а сам имаше намерение да поздрави дъщерите ми, като човек, който е сигурен, че го очаква любезен прием. Моите деца обаче от малки се бяха научили да пресичат всяка дързост с изражението на лицето си. Тогава той ни каза, че се нарича Торнхил и че цялото имение наоколо е негова собственост. След това дойде по-наблизо, за да поздрави нежната половина на семейството, а богатството и изящните му дрехи имаха такава сила, че не получи втори отказ. И понеже държанието му, макар и не лишено от известна самонадеяност, беше непринудено, ние скоро се почувствахме по-свободно с него. А като забеляза музикалните инструменти до нас, младият мъж помоли да му направим чест и изпеем нещо. Никога не съм одобрявал неравностойните запознанства. Ето защо намигнах на дъщерите ми да не се съгласяват. Но тъй като в отговор на моя намек жена ми кимна одобрително, те весело запяха любимата песничка на Драйдън по всичко личеше, че мистър Торнхил остана изключително доволен както от тяхното изпълнение, така и от песента, която бяха избрали и сам взе китарата. Той свиреше доста посредствено, но въпреки това по-голямата ми дъщеря му се отплати за одобрението, което той бе изказал по повод нейното изпълнение, като прояви интерес и започна да го уверява, че изтръгва по-силни тонове дори от нейния учител. Като чу този комплимент, той се поклони – а тя му отвърна с реверанс. Той похвали вкуса и тя започна да се възхищава от съжденията му. Можеше да се помисли, че се познават от 100 години, а любящата майка, щастлива колкото тях, започна настоятелно да кани младия земевладелец да влезе в къщи и пие не чаша вино. Като че ли цялото семейство правеше всичко възможно да му угоди. Момичетата се стараеха да го въвлекат в забавен разговор върху злободневни теми а Мозес, напротив, му зададе няколко въпроса, отнасящи се до древните писатели, заради което беше възнаграден със смях. Двамата мълчугани също желаяха да му се понравят и буквално залепнаха за новия ни познат. Полагах на празни усилия да ги удържа да не мачкат дантелите под дрехите му с мръсните си пръстчета и да не повдигат капаците на джобовете му, за да видят какво има вътре. Когато се здрачи, той се сбогува с нас, но преди това поиска разрешение да ни посети отново и ние се съгласихме с най-голяма готовност, защото все пак живеехме в неговите владения. Едва гостът ни беше излязъл, когато жена ми свика военен съвет, за да разисква изхода от сражението. Беше на мнение, че това е един щастлив случай, та тя бе чувала далеч по-странни неща. Надяваше се да настъпи време, когато отново ще вдигнем гордо глава и каза, че не вижда никаква причина дъщерите ни да не се омъжат за състоятелни съпрузи, след като това се бе случило с двете госпожици Ринкълс. Тъй като последният довод беше адресиран към мен, отвърнах, че не виждам причини това да не може да се случи, както не мога да разбера защо мистър Симкинс спечели 10 000 фунта от лотарията, а ние не. Наистина, Чарлз възкликна жена ми. Колчем настроението ни малко се подобри, веднага бързаш да ни го развалиш. Кажи, миличка Софи, какво мислиш за нашия нов познат? Нали е мил? Дори много майко, отвърна дъщеря ми. Според мен, той може да разговаря на всяка тема. При това никога не се чувствува затруднен и колкото темата на разговор е по-маловажна, толкова повече неща може да каже по нея. Така е възкликна Оливия. Той е добър като човек, но що се отнася до мен, не го харесвам много твърде е дързък и се държи доста фамилиарно с нас. И свири ужасно на китара. Възприех изказванията на дъщерите си в обратен смисъл и разбрах, че София го презира в душата си, а Оливия тайно го обожава. Няма значение какво мислите за него, деца, отвърнах аз. Трябва да ви призная, че не съм очарован от този джентълмен. Неравностойното приятелство винаги свършва с разочарование. А мисля, че колкото и да е непринуден, той нито за миг не забравя разстоянието, което ни разделя. По-добре е да дружим с хора от нашата черга. Никой мъж не е по-достоен за презрение от онзи, който се домогва до зестра, а нима девойките, омъжващи се заради голямо състояние, са по-добри. Дори новият ни познат да има честни намерения, дори тогава ние все едно бихме заслужавали такова презрение, а ако пък няма такива. Потръпвам при тази мисъл. Вярно е, че държанието на моите деца не предизвика тревога у мен, но неговата репутация ме кара да бъда нащрек. Готвех се да продължа в този дух, но бях прекъснат от слугата на земевладелеца, който ни носеше неговите поздрави, един Неленов бут и веста, че младият му господар има намерение да обядва с нас през някои от идните дни. Този подарък дойде така на време и толкова много свидетелствуваше в полза на новия ни познат, че щеше изцяло да заличи впечатлението от това, което можех, да кажа по-нататък. Ето защо замълчах, доволен, че им посочих опасността, като ги оставих сами да я е избягнат. Добродетел, която се нуждае от постоянни пазачи, едва ли заслужава да бъде опазена. Шеста глава. Радостите около селското огнище. Тъй като продължихме спорът с известна разпаленост, всички единодушно решихме, че за да възстановим семейното спокойствие, трябва да приготвим част от месото за вечеря и момичетата пъргаво се заеха за работа. Колко жалко, възкликнах аз, че не идва нито някой съсед, нито някой странник, които бихме могли да поканим на вечеря. Гостоприемството отвоява на сладата от подобни пиршества. Господи, извика жена ми, погледнете кой пристига. Нашият добър приятел, мистър Бърчел, който спаси София и излезе победител в спора. Победил ме е в спора. Възкликнах аз. Грешиш, мила. Мисля, че съм много малко онези, които биха могли да опровергаят доводите ми в какъвто и да е спор. Никога не съм успорвал способностите ви да приготвяте пастет от гъше месо. Но що се отнася до доводи, оставете това на мен. Докато произнасях тези думи, мистър Бърчел влезе в къщата. Всички го посрещнахме топло, стиснахме му ръка от сърце, а мъничкият медик услужливо му предложи стол. Бях радостен да дружа с бедния човек по две причини. Първо, той желаеше тази дружба и, второ, правеше всичко, за да покаже приятелските си чувства към мен. Ползуваше се сред съседите с репутацията на обеднял благородник, който е живял нехайно на младини, въпреки че още нямаше и 30 години. Понякога говореше като много разумен човек, но най-вече обичаше да се забавлява в компанията на деца, които наричаше незлобливи малки човечета беше техен любимец заради баладите, които им пееше, приказките, които им разказваше, и винаги носеше в джобовете си нещо за тях, я меденка с джинджифил, я ефтина свирка. Всяка година той обикновено прекарваше няколко дни в селото и намираше гостоприемен прием у неговите жители. Мистър Бърчел седна с нас на масата, а жена ми щедро разливаше вино. Захванахме разговор, той ни изпя няколко стари песни и разказа на децата историята за Беверландския Елен, повеста за търпеливата грисел, приключенията на котара на Марморана, а накрая и за замъка на прекрасната Розамунда. Нашият петел, който кокоригаше всяка вечер в 11 часа, възвести, че е време за сън. И тогава възникна неочакваният въпрос къде да настаним госта. Всички легла бяха заети, а бе твърде късно за близкия хан тогава Дик заяви, че ще отстъпи постелята си, ако брат му Мозес му разреши да прекара нощта при него. А пък аз, извика Бил, ще отстъпя леглото си на мистър Бърчел, ако сестрите ми ме приютят при себе си. Браво! Добрите ми деца! Възкликнах аз. Гостоприемството е пръв дълг на християнина. Горският звяр се оттегля в леговището си. Птицата се сгушва в своето гнездо а безпомощният човек намира подслон само при себеподобните си. Най-големият скитник в света е този, който дойде да ни спаси. Той никога не е имал свой дом. Като че ли по този начин е искал да изпита нашето гостоприемство звезда Скъпа Дебора? Обърнах се аз към жена си. Дай на децата по бучка захар, но нека парчето на дик бъде по-голямо, защото той пръв предложи постелята си. Звезда перифраза на евангелския текст Матея 8 римско 20. Бележка на преводача, рано на другата сутрин, повиках всички да помагат при прибирането на сеното от втората коситба. Нашият гост пожела да работи заедно с нас и ние е охота се съгласихме. Работата ни спореше. Вятърът духаше в удобна за нас посока. Най-напред крачех аз, а останалите ме следваха в правилна редица. Въпреки това, успях да забележа усърдието, с което мистър Бърчел помагаше на София да се справи със своята задача. Когато привършваше работата си, той се прехвърляше в нейния участък и двамата захващаха оживен разговор. Но аз имах твърде високо мнение за нейното благоразумие, познавах добре нейната амбициозност и за това не чувствувах никакво опасение от близостта с този беден неудачник. Когато свършихме работата за деня, Поканихме мистър Бърчел да пренощува пак у нас, но той отказа, тъй като беше поканено съседани и дори бе купил свирка за малкото му момченце. Когато останахме сами и седнахме да вечеряме, разговорът ни се насочи към злочестия млад джентълмен. «Бедният човек!» – възкликнах аз. Той може да служи като пример за това, каква беда може да донесе нехайството и разточителството на млади години. Ето на, природата го е дарила сум а това прави безразсъдството му още по-непростимо. Горкият нещастник. Къде ли са сега онези голейджи и ласкатели, които по-рано са били подчинени на волята му? Забогатели от неговото разточителство, сега посещават публичните домове. Онези, които преди са го ласкаели, сега изливат хвалебствени слова за някой сводник. Предишното им възхищение от неговото остроумие се е превърнало в сарказъм, насочен към глупостта му. Той е беден и, може би, е заслужил бедността, защото не притежава нито амбицията да възвърне състоянието си, нито умението да бъде полезен. Вероятно подбуден от някоя скрита причина, говорех твърде остро и София меко ме укори. Колкото и да е грешил в миналото, татко, мисля, че не би трябвало да го съдим толкова строго при положението, в което се намира сега. Неговата бедност е достатъчно наказание за предишното му безразсъдство та нали си ни учил да не нанасяме последния удар на човек, когато провидението и без това е наказало. Имаш право, Софи, възкликна синът Мимозес. Дори един древен писател описва подобна жестокост в лицето на някакъв селяк, който се опитал да изкорми Марси и звезда, след като кожата му била вече отрана от някой друг. При това не съм сигурен дали положението на този беден джентълмен е толкова лошо, колкото го описва баща ни. Не бива да съдим за чувствата на другите по това, как бихме се чувствували ние, ако бяхме на тяхно място. Колкото и тъмно да ни се струва жилището на картицата, за нея то е достатъчно светло. Наистина, Софи изглежда, че нашият познат е свикнал с положението си, а когато разговаряше с теб, струваше ми се, че виждам най-щастливия човек на света. Звезда според гръцките митове в ригийският бог на горите и изворите Марсии и богът на изкуствата Аполон се състезавали по музика. Победителят в състезанието можел да постъпи с победение както поиска. Когато победил, Аполон завързал Марси за едно дърво и му удрал кожата. Бележка на преводача, тези думи бяха произнесени без всякакъв заден умисъл, но въпреки това Софи порозовя и се опита да скрие смущението си със смях, като уверяваше брат си, че не е обърнала внимание на думите на младия джентълмен но вероятно, каза тя. На времето мистър Бърчел е бил блестящ младеж. Разгорещеността, с която се заеда се оправдава, и фактът, че се изчерви, бяха симптоми, които никак не ми допаднаха. Тъй като на другия ден очаквахме младия земевладелец, жена ми се оттегли да приготвя пастета от теленово месо, мозе седна с книга в ръка. А аз се заех с моите малки синчета. Дъщерите ми не седяха с кръстени ръце, и известно време ги наблюдавах как бъркат нещо на огъня. Отначало помислих, че помагат на майка си, но малкият дик ми прошепна, че си приготвят туалетна вода за лице, отнасях се с предубеждение към всякакви мазила, понеже знаех, че вместо да подобряват цвета на кожата, те още повече го развалят. Ето защо незабелязано приближих стола си до огнището, грабнах ръжена, като си давах вид, че искам да разпаля огъня и изведнъж като че ли съвсем случайно, преобърнах съда, където се топляше с места. А беше станало твърде късно и те не можеха да я приготвят отново. Седма глава. Описание на един духовит столичанин. И най-големият глупак може да бъде забавен една-две вечери. Не е трудно да си представите колко много провизии бяха използвани за посрещането на мистър Торнхил на другия ден. Лесно е също така да се предположи, че жена ми и моите дъщери – Пожелаха да се представят пред госта в най-пъстро и натруфено облекло. Мистър Торнхил пристигна с двама приятели, с слугата, който се грижи за животните, и със собствения си капелан. Той нареди да настанят многобройната прислуга в съседната кръчма, за да не ни създават грижи. Но тъй като жена ми беше твърде горда, настоя да окажем гостоприемство и на слугите. А между другото искам да кажа, че това се отрази неблагоприятно на нашата трапеза през следващите три седмици. Предишния ден мистър Бърчел беше подхвърлил, че младият земевладелец бил направил предложение на мис Уилмът, бившата годеница на сина ми Джордж. Ето защо ние не приехме госта много радушно. Впрочем, една случка ни накара да се поотпуснем малко. Когато някой, не си спомням точно кой, спомена името й, мистър Торнхил се закле, че няма нищо по-абсурдно от това такова плашило като нея да бъде смятано за красавица. Гръм да ме порази, възкликна той. По-скоро бих предпочел някое от страшилищата, които украсяват църквата Свети Дънстън звезда. Звезда на камбанарията на църквата Свети Дънстън в центъра на Лондон има часовник, украсен с фигурите на две страшилища. Бележка на преводача, при тези думи той се разсмя и ние сторихме същото. Шегите на богатите са винаги остроумни а Оливия дори не се сдържа и прошепна, впрочем достатъчно високо, за да я чуят, че мистер Торнхил притежава неизчерпаем запас от остроумие. Като се наобядвахме, вдигнах обичайния си тост за църквата. Капеланът ми благодари с думите, че църквата е единствената му възлюбена. Хайде, Франк, признай си, каза младият земевладелец с неизменната си деволита усмивка. Ако отляво видиш своята сегашна възлюбена, църквата, облечена в ленени одежди като епископ, а отдясно – ми София, без каквито и да е одежди коя би предпочел. Разбира се и двете, възкликна капеланът. Правилно, Франк, извика нашият гост. И нека се задавя с това вино, ако едно хубаво момиче не струва повече от всички попове на земята. Та какво са тези десятъци и тям подобни щуротии, ако не шарлатанство и дяволска измама? Дори мога да го докажа. «Бъдете добър и го докажете!» Възкликна синът Мимозес. «Мисля, че ще мога да ви опровергая», добави той. «Отлично, господине!» Отвърна мистър Торнхил, който веднага реши, че може да го вземе на подбив и намигна подканващо на останалите да се включат и те в това забавление. «Ако желаете да поспорим по въпроса, с удоволствие приемам предизвикателството. Но нека най-напред решим как възнамерявате да водим този спор» по метода на аналогията или на диалогизма. Бих желал да водим спора по метода на разума. Отвърна Мозес. Щастлив, че му се представя случай да поспори. И това е добре, извика земе владелецът. И така, първо и най-напред, надявам се, няма да отречете, че всичко, което съществува. Съществува. Ако не приемете това твърдение за правилно, не бих могъл да продължа по-нататък. Какво пък, отвърна Мозес, мисля, че мога да го приема и дори да се възползвам от него. Освен това, предполагам, съгласен сте с твърдението, продължи опонентът му, че частта е по-малка от цялото. Приемам и това твърдение, извика Мозес. То е не само правилно, но и различно. Надявам се, няма да отречете, извика земевладелецът, че сборът от трите ъгли на триъгълника е равен на сбора на два правия ъгъла. Ясно, като бял ден, отвърна опонентът му, и ни огледа с важен вид. Отлично, извика земевладелецът и продължи с страшна бързина. Следователно, на основание на предпоставките, обословени от мен, разрешете да отбележа, че последователността на самостоятелните съществувания, проистичащи от обратното двойно взаимоотношение, съвсем естествено предизвиква проблематичен диалогизъм който в известна степен доказва, че същността на духовната юрисдикция може да се отнесе към вторичните атрибути. Спрете, спрете, извика синът ми. Отхвърлям това твърдение. Нима мислите, че мога безпрекословно да приема подобни еретични доктрини. Как? Възкликна земевладелецът, като се преструваше, че е ужасно разярен. Не ги приемате? Тогава ми отговорете на един прост въпрос. Съгласен ли сте с Аристотел, че роднините са родственици? Безусловно, отвърна опонентът му. В такъв случай извика земевладелецът, отговорете бързо на следващия ми въпрос. Какво според вас липсва в първата част на моя силогизъм: Сецундум, колат или коат майнас? Настоявам да представите доводите си направо и без всякакво бавене. Уверявам ви, господине, извика Мозес. Не разбрах съвсем добре цялата сила на вашата аргументация, но ако бъдете така добър и я сведете до едно единствено изречение, то тогава бих могъл да ви отговоря. Не, господине, възкликна земевладелецът. Позволете на вашия верен слуга да отбележи. Струва ми се, че ви се ще да ви снабдя не само с аргументи, но и с мозък. Не, господине, трябва да заявя, че искате твърде много. При тези думи. Всички започнаха да се смеят на бедния Мозес, който остана единственото унило лице сред заобикалящите го развеселени хора. През цялата вечер той не пророни нито дума повече. Тази сцена не ми достави никакво удоволствие. Затова пък Оливия високо оцени остротите на нашия гост и той се стори изключително блестящ млад джентълмен. а като се има предвид, че това понятие включва в себе си стройна фигура, изискано облекло, и голямо състояние, лесно бихме могли да и простим. Независимо от това, че мистър Торнхил беше истински невежа, той бърбореше непринудено и можеше с лекота да се разпростре върху най-обикновени теми за разговор в подобна компания. И нищо чудно, че такива дарби могат да спечелят сърцето на девойка, възпитана да цени у себе си, пък и от другите единствено външния блясък. Когато гостът ни си отиде, ние отново започнахме да обсъждаме неговите достоинства тъй като през цялото време той беше гледал и разговарял единствено с Оливия. Ние повече не се съмнявахме, че именно тя бе причина за посещението му. А и самата Оливия без никаква досада приемаше безобидните задевки на брат си и сестра си. Дори Дебора тържествуваше от победата на дъщеря си и сияеше сякаш тази победа бе нейна собствена. А сега, мили съпруже, извика тя. Чисто сърдечно признавам, че именно аз посъветвах дъщерите ни да приемат ухажванията на младия земевладелец. Не съм преставала да се надявам, а и ти сам виждаш, че съм имала право. Кой знае как може да свърши всичко това? Кой знае? Отвърнах с въздишка аз. Що се отнася до мен, това никак не ми харесва. Да си призная, някой беден, но честен човек, щеше повече да ми бъде по сърце, отколкото този богат и блестящ но безбожен джентълмен. И ако наистина се окаже такъв, какъвто подозирам, че то знае, че не ще дам детето си на такъв безбожник. Но, татко, възкликна Мозес, вие сте твърде строг. Та нали Бог не ни вини за онова, което мислим, а за това, което вършим? Безброй греховни помисли спохождат всеки от нас и ние не сме в състояние да ги потиснем. Може би тези твърде свободни мисли за религията са обладали младия човек – съвсем случайно. А ако това е така, при все, че мислите му са порочни, той само ги вмества в главата си и може да бъде корен за своите заблуждения толкова, колкото и някой комендант на град без защитни стени, заради това, че в града се е втурнал неприятел. Имаш право, синко, отвърнах аз. Но ако градският комендант сам покани враговете, той не заслужава никакво снисхождение. Това въжи и за онези, които нарочно приемат заблуждението. Не е грях да се примириш с съществуващите обстоятелства, а да останеш сляп и да не хаяш за тях. Ето защо, независимо дали заблужденията са ни обладали случайно, те са получили достъп до нас в резултат на нашата развратност или по причина на крайно лекомислие, и тогава ние заслужаваме наказание за порока си и презрение за нашата глупост. Тук жена ми се включи в разговора, но доводите й изместиха въпроса малко в страни. Тя отбеляза, че сред някои от нашите познати, при това съвсем порядъчни хора, се срещат и безбожници, но въпреки това те са се оказали превъзходни съпрузи. А тя познавала и някои разумни девици, които след като се омъжили за безбожници, много скоро превърнали съпрузите си в добри християни. Кой знае, съпруже мой, продължаваше тя. На какво е способна Оливия? Това момиче не ще се изложи в никакъв разговор. При това, доколкото знам, може превъзходно да води спор. Как би могла да води спор, скъпа? Възкликна аз. Та какви полемични трудове е чела дъщеря ни? Не си спомням да съм и давал подобни книги. Вероятно преувеличавате достоинствата й. Не, татко, възрази Оливия. Ни най-малко. Чела съм огромно количество полемики. Диспута между Туокъм и Скуайер Звезда, спора между Робинзон Крузо и Дивака Петкан а сега съм потънала в словесния двубой, в благочестиви влюбени звезда-звезда. Звезда-герой звезда на Хенри Филдинг, 1707-1754 от романа Мотом Джоунс. Бележка на преводача, звезда-звезда, благочестиви влюбени, трактат от Даниел Дефо. Бележка на преводача, отлично, възкликнах аз. Ти си ми умница. Виждам, че си в състояние да превърнеш всеки безбожник в добър християнин. Хайде, върви да помогнеш на майка си за пая. Осма глава. Любов, която обещава малко, може накрая да се окаже извор на огромно щастие. На другата сутрин мистър Бърчел отново ни посети. Тъй като имах особени причини, за това с неудоволствие забелязах, че визитите му са зачестили. Въпреки всичко обаче, не можех да му откажа своята компания и гостоприемството на своя дом. Вярно е, че за това той се отплащаше с труд, работеше заедно с нас – без да жали силите си, и независимо с какво бяхме заети. Дали косяхме сено или го събирахме на купи, мистър Бърчел вършеше работа за двама. При това винаги имаше в запас някоя забавна история, която разказваше докато работехме. И това правеше труда ни по-лек, а самият той бе толкова странен и в същото време толкова чувствителен, че събуждаше в душата ми и обич, и смях, и съчувствие. Не ми се нравеше единствено откритата му привързаност към дъщеря ми София. Понякога на шега ще я нарече моята малка повелителка. А когато купуваше разноцветни панделки, за моите момичета нейните винаги ще са най-хубави. Без да забележим, с всеки изминал ден той започваше да ни се струва все по-чаровен, все по-остроумен и дори в простодушието му ние откривахме най-възвишена мъдрост. Обядвахме на полето, и седяхме или по-право лежахме възнак около нашата скромна трапеза. Покривката бе метната направо върху сеното. И по време на целия обяд мистър Бърчел ни веселеше. Като завършек на тази идилия два коса, разменяха мелодични реплики от клоните на срещуположните храсти. Червеношийката прилиташе при нас и кълвеше трохи направо от дланите ни. А всеки звук, който достигаше до нашите уши, като че ли беше ехо на спокойствието, царящо в душите ни. Като седя така, казваше София, все си мисля за двамата влюбени, толкова прелесно описани от мистър Гей звезда, които смъртта сразила, докато те се гушели в обятията си. В това описание има нещо толкова трогателно, че колкото пъти го препрочитам, то буди възхищението ми, като че ли го чета за първи път. Звезда Гей, Джон, 1685-1732 английски поет и драматург, бележка на преводача, а според мен, намеси се синът ми и най-сполучливите места в това описание отстъпват на картината, която виждаме в Акит и Галатея на Овиди и Звезда. Римският поет притежава по-силно развито чувство за контраст, а умелото използване на този похват придава патетична сила на всяко произведение. Звезда е епизод от 13-то римско кане от метаморфози на Овидии. Бележка на преводача Забележителен е фактът каза мистър Бърчел че поетите, за които говорите, са допринесли за възпитанието на лош вкус в своите страни, тъй като стилът им натежава от огромното количество епитети. Посредствените таланти са разбрали, че много лесно биха могли да имитират недостатъците им. Да вземем и английската поезия, също както и поезията на Римската империя тя не е нищо друго. Освен една комбинация от пишни образи без връзка и съдържание. Верига от епитети, които галят охото, без да прибавят нещо към смисъла. Но, госпожо, може би мислите, че след като критикувам другите, би било справедливо сам да се предоставя на техния съд. Трябва да ви призная, че направих тази забележка, за да имам предлог да прочета на нашата компания. Една балада, каквито и да са недостатъците й, смея да твърдя, че е лишена от онези, които споменах. Балада Звезда, Звезда стиховете в книгата са преведени от Миглена Николчова. Бележка на преводача, Очелник облак в долината, самотния ми път води. На там, където светлинната. С гостоприемен лъч блести, че тук аз без посока бродя. Все по-унил и изнорен, и почти накът безисходен. Все повече расте пред мен. Очелникът извика, Мрака не изкушавай, сине мой. Неверен призрак там те чака, към гибел призовава той, а тук за нищи и бездомни. Има разтворена врата. Вярно, трапезата е скромна, ала от все сърце е тя. В килията ела тогава. Да споделиш с мен дял суров. Залъка, твърдото възглаве, съня и моя благослов. От долината нищо живо. На смърт аз няма да предам. От силата всемилостива. Да бъда милостив аз знам, но от планинските поляни. Невинен пир ще подредя. С билки и плодове теканя. Избистра изворна вода. Ела и грижите не взимай, земната скръп е суета. Човек от малко нужда има. И не за дълго при това, като роса небесна нежен. Омайваше гласът му благ. Скромният странник се привежда. И тръгва към светия прак. Далече в пустоща тогава. Достигат дом уединен. Съседен нищ той приютява. И чужденеца заблуден. Не чакат сгрижи господаря и моти в сламения дом. Срезе вратата се отваря. За двама да даде подслон. Дорде тълпите в изнемога. Отдъхват подир шумен ден, Очелникът край лумнал огън, разблича госта на тъжен, Разфла трапеза и засмяно. Той му предложи плодове и вещ в старинните предания разказваше му с часове, Сигри да го развеселява. Опитва котето дори, Щорец в огнището запява. И хвъркват леко рой искри. Но всеки чар безсилен беше, не се усмихна гостът блед, че скръп в сърцето му тежеше. И бликнаха сълзи безчет. Отшелникът ги забеляза, към странника усети жал. Отде, младежо клети, каза, такава мъка си събрал, дали прокуден тук се скиташ. От по-примамливи места, дали приятел те отритна и те отхвърли любовта, нищожни радости даряват, уви, богатства и пари. Нищожното, щом те пленява, по нищ от него си дори. Що е приятел, име странно, умайващо като бол сам. В успех те следва постоянно, а клетника оставя сам. Любов, още по-празна дума, фантом несрещан по света, за модни хубавици глума само гнездата сгрява тя. Свести се, мили момко. Срамно, не се погубва и за жена, но безотешен гостът пламна. В предателска руменина, как нови прелести изгряват. Очелникът смутен съзря. Тъй мимолетно засиява. В небето ясната зора. Ту взор свенлив, ту град девича. Стревожен пламък го гори. Пред него чужденецът личен. В умайна дева се разкри. Прости, възкликна тя тогава. На странницата на глуста, че с грешни стъпки нарушава. Покоя свят в обителта. Към нея има и състрадание, че я прокоди любовта, жадува мир, но отчаяние. За спътник си намира тя. Бе господар, богат баща ми. На тайн, където аз живях. За мен и мотът му бе само, че аз едно дете му бях. От бащин дом да ме отнемат. Женихи идваха отвред с жар, мнима или откровено. Възхвали си пеха безчет. Рой сребролюбци се тълпеше. С най-щедри дарове готов. Сред другите индуан беше, но не продума за любов. Бе бедно винаги облечен, с богатства, с власт не бе дарен, а само сум ум и с нрав сърдечен, но всичко бе това за мен. Цвят, който пишно разцъфтява, росата бистра в утринта, безсилни са да се сравняват. С душата му по чистота русата цъфналите клони. Блестят с непостоянен чар. Той тъй блестеше. Такава трайност бе ни дар. С него капризничех, хитрувах. Суетно с чувствата играх. Над болката му тържествувах. Макар и влюбена да бях. Останах с гордостта самичка, а той, от присмех и сломен, за да умре далеч от всички, потърси краю самотен. За мен е мъката вината. И ще платя с живота мой, щом стигна местността, в която да легна, дето легна той, ще свърша там неотешена. В обятията на смъртта, това направи той за мене. С това ще му се отплатя. Но тук отшелникът я грабна. Боже, пази ни от беда. Тя дръпна се с почуда хладна. И Едуин, изведнъж видя. Виж, Ангелина, виж, любима чаровна моя, взри се в мен, изгубения Едуин имаш. За любовта ни възроден. Нека така да те усещам, оставил грижите назад. Раздяла подир тази среща. Ще има ли на този свят? Не, никога. Любов такава. Раздяла нова не грози. Често на който теб сломява и твоя едуин ще срази, по всичко личеше, че докато София слушаше баладата, в душата й се примесваха нежно участие и одобрение. Внезапно изстрел наруши покойни. Той проехтя съвсем близо до нас – а веднага след това видяхме един човек да се провира в хръсталаците и да търси дивеча си. Ловецът се оказа капеланът на младия земевладелец. Беше убил една от онези птици, които толкова ни забавляваха с песента си. Оглушителният изстрел, прозвучал до самите ни уши и сплаши дъщерите ми. Забелязах, че от страх София се бе хвърлила в обятията на мистър Бърчел, като че ли търсеше закрилата му. Ловецът се приближи и се извини за безпокойството не предполагал, оправдаваше се той, че се намираме толкова наблизо. След това се настани до по-малката ми дъщеря и, както е прието, поднесе и дивеча, който беше убил сутринта. София бе готова да откаже, но тайният знак на майка я накара бързо да поправи грешката си и макар и с неохота да приеме подаръка. Вярна на себе си, жена ми не криеше гордостта си и забелязаше пнешком, че София е удържала такава победа над капелана, каквато по-голямата и е сестра, над младия му господар. Но аз подозирах, че чувствата на София са насочени към съвсем друг обект. Капеланът беше дошъл да ни съобщи, че мистър Торнхил има намерение да даде нощен бал на поляната пред дома ни в чест на нашите дъщери и че се е погрижил за музика и гощавка. Няма да крия, продължи той, че имам интерес пръв да ви донеса тази вест – тъй като се надявам за награда мис София да ми направи честа и да бъде моята дама на бала. София отговори, че не би имала нищо против, ако това не противоречеше на чувството и за справедливост. Но тук присъствува един джентлмен, продължи тя, като погледна мистер Бърчел, който през целия ден ми помагаше в работата. Ето защо би било справедливо да сподели и удоволствието с мен. Мистер Бърчел любезно и благодари за вниманието. Но отстъпи правото си на капелана, като добави, че е поканен на тържествена вечеря по случай прибирането на реколтата и трябва да измине 5 мили още същата вечер. Отказът му ме удиви. При това не можех да разбера как една разумна девойка, като по-малката ми дъщеря, може да предпочете някакъв разорен джентълмен пред човек с много по-добро материално състояние. Впрочем, ако достоинствата на една жена могат да бъдат оценени най-добре от мъж, то пък нас, Мъжете, никой не ни разбира по-добре от жените, като че ли мъжът и жената са поставени нарочно да се следят един друг. При това, двата пола притежават различни дарби, които им позволяват да бъдат безпогрешни в своите наблюдения. Девета глава. На сцената се появяват две знатни дами. Изисканата премяна предполага и изискани обноски. Едва мистър Бърчел беше успял да се раздели с нас, а София да приеме предложението на капелана за танц когато моите малки момченца се втурнаха и ни съобщиха, че е пристигнал земевладелецът с цялата тълпа хора. Когато се върнахме от дома, го заварихме със свитата му и две богато облечени млади особи, които той представи като изключително влиятелни и блестящи столични дами. Тъй като нямаше достатъчно столове за това многочислено общество, мистер Торнхил с готовност предложи на мъжете да се настанят върху коленете на дамите най-решително се възпротивих на предложението му и не обърнах никакво внимание на неодобрителния поглед, който ми отправи жена ми. Тутък си изпратиха Мозес до съседите за столове, а двамата джентълмени, които бяха пристигнали с мистър Торнхил, излязоха с него да си потърсят партньорки, защото се оказа, че дамите не достигат за селския танц звезда. Скоро се появиха и столове, и дами. Джентълмените доведоха двете червенобузи дъщери на моя съсед, мистър Фламбаро, на главите им се развяваха алени пера. Но никой не бе предвидил едно обстоятелство, което едва не развали цялото празненство. При все, че двете госпожици в Ламбаро се славяха като най-добрите танцорки в цялата енория и майсторки на джигата, звезда, звезда и игрите в кръг, те нямаха ни най. Малко понятие от селския танц. Отначало това ни обесърчи, но младите танцори започнаха да ги побутват и дърпат за ръцете, и те весело заподскачаха наред с всички. Звезда танц, при който партньорите играят обърнати един срещу друг. Бележка на преводача, звезда звезда танц с подскачания. Бележка на преводача, оркестърът ни се състоеше от две цигулки, флейта и малък барабан. Луната светеше ярко. Мистър Торнхил и по-голямата ми дъщеря откриха бала, посрещнати с възторг от зрителите, чули какво става у нас, съседите бяха взели да прииждат на тълпи. Движенията на дъщеря ми бяха толкова грациозни. И в тях имаше такъв плам. Та жена ми не можа да сдържи гордостта си и започна да ме уверява, че момичето ни играе толкова красиво, защото било научило всички танцови стъпки от нея. Столичните дами упорито се стараеха да й подражават в лекотата на движенията, но все не успяваха. Те ситнеха, протягаха снага, замираха и подскачаха, но нищо не се получаваше. Наистина зепачите твърдяха, че двете танцуват великолепно, но съседът Фламбаро забеляза, че крачката на мис Ливи просто пригласят на музиката. Не беше минал и час, когато двете дами предложиха да се закрие балът, защото се опасяваха от простуда. Дори ми се стори, че едната от тях се изрази доста грубо. Дявол да го вземе. Цялата съм в пот и мръсотия. У дома ни очакваше изискана студена вечеря, която мистер Торнхил се бе погрижил да поръча. Този път разговорът протече по-здържано от преди. Столичните дами съвсем засенчиха моите момичета. Те говореха единствено за светския живот и изисканото общество в столицата, като от време на време засягаха такива модни теми, като живопис, изтънчен вкус, шекспир и музикалните чаши звезда. Вярно е, че на няколко пъти ужасно ни объркваха, защото изпускаха по някое проклятие но тогава приемах това като израз на светско държане. Впрочем, едва по-късно разбрах, че неприличните думи били вече излезли от мода, но техните изискани премени завуалираха грубите изрази, които се сипеха от устата им. Моите момчета гледаха с завист изящните гостенки и приемаха за добър тон това, което не отговаряше напълно на представите ни за приличие. Но необикновеното благоволение, което двете дами ни оказваха, превъзхождаше всичките им останали достоинства в нашите очи. Една от гостенките забеляза, че ако Оливия се среща повече с изискано общество, това би повлияло на нейните маниери, а другата добави, че един сезон в столицата е достатъчен, за да направи София съвършено неузнаваема. Жена ми горещо ги поддържаше и отбеляза, че най-голямото й желание е да изпрати дъщерите си поне за една зима в столицата, за да добият външен блясък не се сдържах и отвърнах, че и без това възпитанието на дъщерите ни не съответствува на положението им и че ако се приучат да живеят по-изискано, това само би ги направило смешни, тъй като са бедни и би развило от тях вкус към удоволствия, които не могат да си позволят. Звезда малко преди Голдсмит да напише романа «Викарият от Уейкфилд», ирландецът Пакарич изобретил примитивен музикален инструмент – при който звуците се извличали от чаши, напълнени с вода, до различно ниво. Този инструмент е бил усъвършенствуван от члена на Кралската академия Делавъл и станал известен на знаменития американски общественик и учен от 18 век Бенджамин Франклин, който на свой ред е внесъл подобрение и го нарекал хармоника. Бележка на преводача «Няма такива удоволствия», прекъснаме мистер Торнхил които родените да създават радост не заслужават. Що се отнася до мен, продължи той, притежавам доста голямо състояние, а моят деви се любов, свобода и наслада. По дяволите, ако половината от владенията ми може да достави радост на моята очарователна Оливия, тя е нейна, а единственото благоволение, което желая в замяна, е да присъединя своята собствена персона към тази половина не бях такъв невежа в мирските работи, та да не разбера, че подобно модно обращение крие най-гнусно предложение. Въпреки това опитах се да обоздая негодованието си. Господине, извиках аз, семейството, което благоволихте да удостоите с присъствието си, притежава не по-слабо чувство за чест, отколкото вие. Всеки опит да оскърбите нашата чест може да доведе до най-неприятни последствия. Да, господине, останала ни е едната чест – и трябва да пазим това наше съкровище като зеницата на окото си. Скоро съжалих за разгорещеността си, защото младият джентълмен сграбчи ръката ми, като се кълнеше, че ме поздравява за благородството на чувствата ми, но е крайно огорчен от моите подозрения. Колкото до вашия намек, продължи той, уверявам ви, че подобно нещо не ми е минавало през ум. Не, господине, кълна се във всички съблазни на земята, че добродетел, която трябва да се държи в обсада по-дълго време, не е по вкуса ми. Мълниеносна победа, ето залога за любовните ми успехи. Столичните дами, които се държаха така, като че ли не разбираха за какво става дума, изглеждаха твърде недоволни от последния му изблик и захванаха благопристоен и сериозен диалог за добродетелта. Двамата с женами и капеланът се включихме в разговора, а след това и самият земевладелец беше принуден да изрази съжалението си за своите необмислени думи разговаряхме за удоволствията, които се крият във въздържанието и умереността и за светлината в душата, неопетнена от пороци. Бях толкова доволен, че дори разреших на моите мълчугани да останат с нас докъсно, за да могат и те да се получат от нашия разговор. Мистър Торнхил така се увлече, че ме помоли да прочета някоя молитва. С радост изпълних молбата му. И така, ние прекарахме вечерта изключително приятно, докато накрая гостите започнаха да мислят за тръгване. По всичко личеше, че на дамите не им се щеше да се разделят с двете ми дъщери, към които се бяха необикновено привързали и започнаха да ме молят да им разреша да им гостуват. Земевладелецът се присъедини към тяхната молба. Жена ми стори същото, а момичетата ме гледаха така, като че ли страшно им се ще да тръгнат с гостите. Това ме обърка и аз потърсих няколко извинителни причини, поради които не можех да разреша това на дъщерите си. Но те бързо ги опровергаха, така че не ми оставаше нищо друго, освен да им забраня стон, който не допуска никакви възражения. В резултат на това на другия ден, ние си разменяхме сърдити погледи и отговаряхме на въпросите си само с една дума. Десета глава Стремим се да бъдем в крак с висшето съсловие. Незгодите постигат бедняка, когато се опитва да стъпи на по-високо стъпало, отколкото позволява състоянието му. Започнах да забелязвам, че моите дълги и усърдни лекции, възхваляващи умереността, простотата и смирението, срещаха пълно пренебрежение. Благоволението, което напоследък показваха повише стоящите от нас, събуди нашата гордост. И аз разбрах, че тя е била само приспана, но не и е унищожена както и преди первазите на прозорците ни се оказаха тесни да поберат бурканчетата с помади. Ако дъщерите ми излизаха навън, слънцето се превръщаше във враг, който посяга на белотата им, вкъщи пък ги дразнеше огънят в огнището, който можеше да развали тена им. Жена ми заяви, че ранното ставане поврежда очите на госпожиците, а когато работят след обеда, слънцето обгаря техните носове. При това тя ме убеждаваше, че ръцете се запазват най-добре, когато нищо не вършат. И така, вместо да довършват ризите на Джордж, те непрекъснато седяха и прекрояваха старите си дрехи или пък бродираха върху канава. Бедничките госпожици Фламбаро, доскоро техни весели приятелки, изведнъж се оказаха недостатъчно изискани и бяха отстранени от тяхната компания. И сега всичките им разговори се въртяха около живота, в висшето общество, живописта, изтънчения вкус, Шекспир и музикалните чаши. Ние все пак бихме могли да понесем всичко това, ако един прекрасен ден не се беше появила някаква циганка, гледачка, която ни хвърли в истинско блаженство. Едва смуглата си била се появи и моите момичета дотичаха да ми искат по един шилинг, за да я накарат да им гледа на ръка. Няма да крия, че ми бе омръзнало да изглеждам винаги благоразумен и не можах да се стърпя, а задоволих молбата им, защото обичах да ги виждам щастливи дадох по шилинг на всяка, но тук бих искал да добавя заради честа на семейството, че те никога не оставаха без свои собствени пари, понеже жена ми проявяваше щедрост и им даваше по гвинея, но строго им забраняваше да я развалят. Те се затвориха с гадателката за известно време и като се появиха, по погледите им разбрах, че тя им бе обещала огромно щастие. Е, момичета, какво стана? Кажи ми, Ливи, предсказа ли ти гледачката нещо, което да си струва парите? Уверявам те, татко, отвърна девойката. Тя вероятно общува с някоя нечиста сила, защото направо ми заяви, че няма да минат и 12 месеца. И аз ще се омъжа за земевладелец. Софи, детето ми, продължих аз. Какъв ще бъде твоят съпруг? О, татко, отвърна тя. Скоро след като сестра ми се омъжи за земевладелец, аз пък ще стана съпруга на истински лорд. Как? Нима това е всичко, което получихте за вашите два шилинга? Нищо повече от земевладелец и лорд за цели два шилинга. Глупавичките ми, ако аз бях на нейно място, щях да ви обещая принц и на баб за половината пари. Тяхното любопитство обаче доведе до много сериозни последици. Започнахме да мислим, че звездите са ни отредили изключителна съдба и вече предчувствахме бъдещото си величие. Казвано е хиляда пъти, и аз ще го кажа за хиляда и първи път. Часовете, прекарани в мечти за предстоящо щастие, са по-приятни от реализираните надежди. В първия случай ние приготвяме гозбата съобразно собствения си вкус, а във втория съдбата ни поднася гозба по свой избор. Невъзможно е да ви предам сладостните блянове, на които се отдавахме. Струваше ни се, че нашата звезда отново изгрява всички фенорията твърдяха, че младият земевладелец е влюбен в дъщеря ми и накрая тя самата започна да примира от страст по мистър Торнхил. В тези сладостни дни жена ми виждаше най-прекрасните сънища на света и всяка сутрин подробно ни ги разказваше с най-тържествен тон. Някоя нощ ще сънува ковчег и кръстосани кости над него, което предвещава близка сватба. Друг път ще и се присъни, че джобовете на дъщерите и пръщят от петачета, Сигурен знак, че скоро ще бъдат натъпкани със злато. Момичетата също срещаха знамения на всяка крачка. То ще почувствуват странни целувки върху устните си, то ще им се привидят венчални хълки в пламъка на свещите. Кеси подскачаха в горящата камина, а на дъното на всяка чаша листенцата от чай се подреждаха по начин, който предвещава истинска любов. Към края на седмицата получихме картичка от столицата, с която двете дами засвидетелствуваха почитанията си и изразяваха надежда да видят цялото семейство на църковната служба и дната неделя. В резултат на това в събота видях, че жена ми и двете ми дъщери се събраха да обсъждат нещо и от време на време скрито ми хвърляха погледи, които издаваха, че кроят таен заговор. Искрено казано, предчувствувах, че замислят нещо смехотворно – да се появят сутринта на църква в целия си блясък. Вечерта те започнаха операцията по всички правила на военното изкуство и, разбира се, жена ми ръководеше обсадата. След чая, когато по всичко личеше, че съм в добро настроение, тя започна ето така. Скъпи Чарлз, очевидно доста хора от доброто общество ще присъствуват утре в църквата. Възможно е скъпа, отвърнах аз. Но това не бива да те смущава. Проповедта ще се състои, независимо от това дали ще има много народ или не, не се съмнявам, продължи тя. Но мисля, скъпи, че трябва да се появим в приличен вид, защото кой знае какво може да се случи там. Вашата загриженост е похвална, отвърнах аз. Приличното държане и приличното облекло в църквата винаги са ме радвали. Трябва да сме благочестиви и смирени, весели и изпълнени със спокойствие. Да, да, възкликна тя. Знам това, но искам да кажа, че трябва да се появим в църквата, колкото е възможно с по-голямо достоинство и да се отличаваме по нещо от тълпата около нас. Имате право скъпа, отвърнах аз. Тъкно се готвех да предложа същото. Най-достойно за нас би било да се явим в църквата колкото е възможно по-рано, за да имаме време да размислим преди проповедта. Ах, Чарлз, прекъснаме тя. Ти си съвършено прав, но не това имах предвид. Искам да кажа, че трябва да отидем на църква както ходят благородниците. Та ти знаеш, че тя е на две мили от тук и право да ти кажа, тъжно ми е да гледам как дъщерите ни се бъхтят пеша до църковната скамейка и как пристигат раздърпани и зачервени от ходенето като някои селенки. Искам да ти предложа нещичко, приятелю мой, имаме два коня за работа. Жребчето, дето ни служи вече 9 години, и Блекбари, който през последния месец не е свършил работа за пукнат грош и двата коня само дебелеят и мързелуват. Защо да не свършат и те нещо? Ще видиш, че ако Мозес ги понагласи малко, те ще изглеждат съвсем прилично. Възпротивих се на предложението и с думите, че да се върви пеша, е 20 пъти по-благородно, отколкото да се възсядат такива жалки добичета, тъй като Блекбари е кривоглед, а пък жребчето няма опашка. Че те никога не са били оседлавани и са способни да им изиграят някой номер и най-накрая, че в цялата къща има само едно седло и една възглавничка за езда. Но всичките ми възражения бяха отхвърлени и аз бях принуден да дам съгласието си. На другата сутрин видях, че много време им е нужно да се подготвят за подобна експедиция. И тръгнах към църквата пеша, без да ги дочакам, а те обещаха бързо да ме последват. Чаках ги близо час за тамбона, но тъй като те не пристигнаха в уреченото време, трябваше да започна службата, когато вече привършвах. А тях все още ги нямаше, разтревожих се не на шега. Тревогата ми се засили още повече в края на службата, когато открих, че въобще не бяха идвали. При все, че коларският път обикаляше на 5 мили, тръгнах обратно по него, а не по пътечката, която беше дълга само 2 мили. И когато пресполових разстоянието, видях процесията да се движи бавно по посока на църквата синът ми, жена ми и момченцата на единия кон а дъщерите на другия. Попитах ги защо са закъснели, но по вида им веднага разбрах сколко много незгоди се бяха сблъскали по пътя. Отначало конете отказали да излязат от двора и сторили това, само след като мистер Бърчел бил така любезен да ги гоня с сопа в протежение на 200 ярда. След това връзките на възглавничката на жена ми се скъсали и те трябвало да спрат за да ги оправят. И като завършък, на единия от конете му хрумнало да спре и нитото ягата, нито молбите били в състояние да го накарат да продължи. Тък му се съвземаха от затрудненото си положение, когато ги срещнах. Право да ви кажа, като видях, че всички са здрави и читави, не се огорчих много от постигналите ги несгоди, защото те ми даваха повод да тържествувам над тях в бъдеще и приучаваха дъщерите ми на повече смирение. Единайсета глава Семейството е все още решено да не се предава. Настъпи вечерта на Архангелов ден и съседът Фламбаро ни покани от тях на печени орехи и разни игри. Бедите, постигнали ни съвсем наскоро, бяха убили до известна степен самолюбието ни. В противен случай, може би, щяхме да отклоним поканата с презрение. Но така или иначе, насилихме се и отидохме да се повеселим. Гъската и кнедлите на добрия ни съсед бяха превъзходни, а пуншът, дори според признанието на такъв ценител като жена ми, беше великолепен. Вярно е, че не можеше да се каже същото за историите, които домакинът ни разказваше. Те бяха много дълги и много скучни и единствен герой в тях беше непременно самият той. Освен това, бяхме ги слушали със смях 10 пъти, но това не ни пречеше да проявим достатъчно любезност и да ги наградим със смях за 11 път. Мистър Бърчел също бе поканен голям привърженик на невинните забавления, той организира младежите и девойките да играят на жмичка. Жена ми също се съгласи да вземе участие в играта и аз с удоволствие забелязах, че тя все пак не бе остаряла толкова много. Двамата със съседа наблюдавахме играчите, смеехме се на всяка проява на ловкост и се хваляхме със сръчността си на младини. След жмичката последва игра на бъс и на въпроси и отговори а накрая всички седнаха и захванаха игра, известна под названието «Кой скри пантовката?». Длъжен съм да обясня на онези, които не са запознати с това отколешно забавление, в какво се състои то. Участниците в играта сядат в кръг направо на земята, един от тях застава в средата и се стреми да грабне пантовката, която седящите си подхвърлят един на друг изпод бедрата си, също като сувалка. Този в средата, естествено, не може да бъде обърнат с лице към всички едновременно и голямото удоволствие от играта се състои в това да го ударят с пантовката по най-незащитената част от тялото му. Точно когато голямата ми дъщеря беше вътре в кръга, удрена от всички страни, раздърпана и до крайност увлечена в играта, подвикваща на съиграчите си с дрезга в глас, който би заглушил и уличен певец, точно в този миг, о, ужас! В стаята се появиха двете знатни дами, скорошните ни познати от столицата, Лейди Бларни и мис Каролайна Уилхелмина Амелия Скекс, безсилен съм да опиша това наше ново унижение и не ще се опитам да го направя. Беше по-лошо и от смърт, такива изискани дами да те заварят в тази неизящна поза. Но нима грубите забавления, които мистър Фламбаро беше предложил, можеха да имат по-добър край. Не помръдвахме от местата си, сякаш бяхме се вкаменили от изненада. Двете дами бяха ходили от дома и понеже не ни бяха заварили там, се появиха у мистър Фламбаро, разтревожени какво може да се е случило, че да не посетим службата предишния ден. Оливия бе тази, която се нагърби съвсем накратко да обясни причината за нашето отсъствие с думите. Конете ни хвърлиха на земята, при което дамите сериозно се разтревожиха, но като разбраха, че никой от семейството не е наранен, много се зарадваха след като узнаха, че едва не бяхме умрели от страх, те се опечелиха извънредно много. Но когато ги уверихме, че през нощта сме спали спокойно, те отново се почувствуваха на върха на щастието. Благоволението, което проявяваха към дъщерите ми, беше безкрайно. Още при първото ни запознанство, те се бяха отнесли с най-топли чувства към тях и сега чувствата им се превърнаха в пламенна дружба. Те изразяваха горещото си желание за едно по-трайно познанство. Лейди Бларни изпитваше особено влечение към Оливия. Мис Каролайна Уилхелмина Амелия Скекс «Не мога да се откажа от удоволствието да я наричам с всичките имена», предпочиташе се Страй. Докато гостенките разговаряха помежду си, дъщерите ми мълчешком се възхищаваха на възвишения им стил. И понеже всеки от нас, колкото и ниско да е поставен в обществото, с удоволствие слуша светски разговори и анекдоти за лордове, високопоставени дами и за рицари на ордена на жартиерата звезда, ще си позволя да предам заключителната част на този диалог. Звезда ордена на жартиерата, най-високият орден Англия. Бележка на преводача, доколкото ми е известно, извика мис кекс. Това може да е истина, може и да не е, но в едно мога да уверя ваша светлост. Всички присъствуващи останаха изумени. Негова светлост промени цвета на лицето си. Милейди падна в несвяст, А като извади сагата от ножницата, сър Томкин се заклет, че ще й бъде верен до последна капка кръв. Дрън, дрън, трябва обаче да ви уведомя, възрази нашата благородница, че херцогинята не ми спомена нищо по този въпрос, а не ми се вярва нейна светлост да има тайни от мен. Поверение на това, ще ви кажа, че на другата сутрин херцогът извикал три пъти на камериера си. Джърниган. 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 Донесете ми жартиерите. Забравих да ви кажа, че мистър Бърчел се държеше доста неприлично. През време на разговора той се беше обърнал с лице към камината и в края на всяко изречение викваше дрън-дрън. Израз, който ни беше неприятен и който доста пречеше на гостенките да развихрят своя диалог още повече. При това, мила Скекс, продължаваше благородницата. Нищо такова не се споменава в стиховете на доктор Бардок, съчинени по този повод. Дрън-дрън, това ме изненадва, възкликна мис Кекс. Та той толкова рядко премълчава нещо. Нали пише за собствено удоволствие? Може би ваша светлост ще ми направи удоволствието да ми покаже тези стихове. Дрън-дрън! Съкровище мое, отвърна благородницата. Нима мислите, че нося такива неща у себе си? При все това трябва да ви уверя, че те са прекрасни. А мисля, че все пак разбирам нещичко от стихове. Поне знам какво ми харесва и какво не. Разбира се, винаги съм се възхищавала на стихчетата на доктор Бардок. В наше време, освен неговата поезия и тази на скъпата ни графиня, която живее на Хановър Скуер Звезда, всичко останало е от най-долно качество. В него няма нищо аристократично. Звезда Площад в западната, аристократична част на Лондон. Бележка на преводача, ваша светлост, забравя собствените си съчинения в списание за жената звезда. Възрази събеседницата й. Надявам се, че не ги намирате долнопробни. Чувам, че скоро ще се лишим от перото ви. Звезда с писание, издавано в Лондон от 1760 до 1763 година, в което Голдсмит често е сътрудничал. Бележка на преводача дрън, – дрън-дрън. Така е скъпа, отвърна нейната приятелка. Вероятно знаете, че компаньонката ми ме напусна и ще се омъжва за капитан Роуч, а тъй като слабото ми зрение не ми позволява да пиша сама, ще се наложи да спра за известно време, докато си намеря друга. Никак не е лесно да намериш подходящ човек и нека бъдем справедливи, 30 фунта годишно са съвсем нищожно възнаграждение за добре възпитана девойка от добро потекло, което да може да чете и пише, а и да се държи благопристойно в обществото. А колкото до новоизлюпените госпожички от столицата, нито една от тях не е за понасене. Дрън, дрън, знам това от собствен опит, извика мис Кекс. През последните 6 месеца смених три компаньонки. Едната не желаеше да се занимава с ръкоделие дори и час, другата намери, че 25 гвинеи годишно са твърде ниско възнаграждение, а третата изхвърлих, защото я заподозрях, Чевъртин Тришки с Моя капелан Добродетелта, скъпа ми лейди Бларни, за добродетелта можеш да заплатиш всякаква цена, но къде да я откриеш? Дрън-дрън! Жена ми не изпускаше дума от разговора, а последната част и направи огромно впечатление. 30 фунта годишно и 25 гвиней в добавка. Това прави общо 56 фунта и 5 шилинга. И всичко това е пред теб, само протегни ръка и то е твое за миг тя потърси одобрение в погледа ми, а в интерес на истината трябва да кажа, че според мен вакантните места сякаш бяха създадени за моите дъщери. При това, ако младият земевладелец наистина изпитваше сериозно чувство към по-голямата от тях, тази длъжност би и дала възможност да получи добра подготовка за новото положение в обществото, което я очакваше. Ето защо жена ми, Обедена, че не бива да изпускаме тази възможност, захвана пламен на тирада от името на цялото семейство. Надявам се, че ваша светлост не ще ме кори за дързостта ми. Възкликна тя. Ние, разбира се, нямаме никакво право да претендираме за подобна милост и все пак моля добре да разберете желанието ми да видя децата си на по-високо стъпало в този свят. Смело мога да заявя, че моите момичета имат достатъчно добро образование и отлични способности във всеки случай не ще намерите девойки с по-подходящи качества в цялата околност. Те могат да четат, пишат и смятат, владеят отлично иглата, бродират с плосък бот, на кръстчета и спремятане, обучени са на всякакъв вид ръкоделие, могат да изработват вестончета, дантели и волани, разбират от музика, преправят бельо и шият върху канава. При това по-голямата ми дъщеря може да изрязва фигурки от хартия. А по-малката гадая на карти по най-приятен начин. Дрън, дрън, след този блестящ пример за красноречие, двете дами мълчаливо си размениха погледи, изразяващи колебание и важност. Накрая мис Каролайна Уилхелмина, Амелия Скегс, благоволи да отбележи, че доколкото може да съди от краткото си познанство с двете млади дами, те биха им подхождали напълно. Но когато се решават неща от този род, госпожо, обърна се тя към съпругата ми. Необходимо е най-подробно проучване и най-близко опознаване на кандидатките. Трябва да ме разберете, госпожо, продължи тя. Не, че храня някакви съмнения относно добродетелта, благоразумието и издържаността на младите дами, но трябва да спазваме формалностите в тези неща, госпожо, да, всички формалности. Дрън дрън, жена ми горещо одобри нейната принципност, като отбеляза, че и тя би поступила така. И предложи да разпита съседите за дъщерите ни. Но нашата благородница отклони предложението й, като заяви, че препоръката на братовчеди, мистер Торнхил, би била достатъчна. И сега цялата ни надежда беше в него. 12 глава. Съдбата като че ли нарочно подлага Уейкфилдското семейство на нови унижения. Често обидата носи повече болка от истинското нещастие. През останалата част от нощта крояхме планове за бъдещи победи. Дебора проявяваше голяма дълновидност в своите догадки, коя ли от двете ни дъщери ще получи по-доброто място и отлични възможности за общуване с по-изискани хора. Единствената ни грижа беше да получим препоръка от земевладелеца, но и той много пъти беше доказвал своето приятелство, за да очакваме някакви затруднения от негова страна. Жена ми нямаше мира дори в леглото. Какво пък, скъпи Чарлз, между нас казано, днешният ден беше ползотворен. О, да, възкликнах аз, тъй като не знаех какво да й кажа. Само да, няма ли да кажеш нещо повече, отвърна тя. Смея да твърдя, че денят премина отлично. Помисли си само, какви ценни познанства биха завързали момичетата в столицата. Уверена съм, че Лондон е единственото място на земята, където една девойка може да си намери жених по свой избор. Какво ли не се случва по света всеки ден? и ако такива знатни дами са очаровани от дъщерите ми, какво остава за знатните господа, които те биха могли да срещнат? Ентре нол звезда, трябва да ти кажа, че Лейди Бларни извънредно много ми харесва. Тя е толкова любезна. Но мис на Уилхелмина, Амелия Скекс, направо спечели сърцето ми. Видя ли как веднага ги разбрах, щом двете споменаха, че търсят компаньонки? Признай, скъпи, че добре се постарах за децата си. Звезда между нас казано, Фере, бележка на преводача, е, да, отвърнах и аз, защото все още не знаех какво да мисля по въпроса. Дай Боже, и след три месеца да можеш да кажеш същото. Прибягвах до това възклицание всеки път, когато ми се щеше да направя впечатление на жена си със своята дълновидност. Ако момичетата успееха, то можеше да се възприеме като благочестиво пожелание, а в противен случай като пророчество но аз се опасявах, че нашият разговор е само началото на някакъв нов план, а той се състоеше в това, че вече трябваше да се държим на положение, да продадем жребеца на първия панаир, той и без това беше вече твърде стар, и да купим кон за езда, който би могъл да носи един или двама души според случая, за да се появяваме на църква или на гости, както подобава на новото ни положение. В началото решително се противопоставих на този проект – но жена ми го защити с не по-малка решителност. И колкото повече губех позиции, толкова противникът ми настъпваше, докато накрая бях принуден да се разделя с жребеца. Ето, че на другия ден имаше панаир и аз реших сам да тръгна. Но жена ми ме убеди, че съм настинал и нищо не беше в състояние да я накара да ми разреши да изляза. Не съпруже мой, рече тя. Нашият музес е разумно момче и би могъл твърде изгодно да продава и купува. Та ти сам знаеш, че всички добри сделки дължим на него. Той винаги се пазари, докато накрая дотегне на всички и те се съгласят с неговите условия. Самият аз ценях благоразумието на сина си и с охота му поверих тази задача, а на другата сутрин сестрите му вече се суетяха около него и го гласяха за панаира, подстригваха косите му, лъскаха катарамите му и закрепваха шапката му на една страна сигли след като привършиха с туалета му, ние с задоволство го видяхме да яхва жребеца и да поставя пред себе си на седлото съндъчето за провизиите, които му бяхме заръчали да купи от панаира. Беше облечен в пълто от плат, известен като гръм и мълния. То му беше вече малко, но все още бе достатъчно здраво, за да го изхвърлим. Жилетката му беше в жълто-зелено като мъх на малко гъсе, а сестрите му бяха завързали неговите коси с широка черна панделка. Той тръгна, а ние вървяхме известно време след него, като викахме «На добър час! На добър час!» докато съвсем се скри от очите ни. Едва Мозес беше изчезнал от погледа ни, ето че пристигна да ни поздрави икономът на мистър Торнхил. Бил чул как младият му господар ни хвали. По всичко личеше, че съдбата беше станала благосклонна към нас. След иконома пристигна и един лакей с записка за дъщерите ми, в която се съобщаваше, че двете столични дами са получили от мистер Торнхил най-добри препоръки за цялото семейство и че им остава още съвсем малко проучване, за да бъдат напълно задоволени. Ах! Възкликна жена ми. Сега виждам, че съвсем не е лесно да влезеш в изискано семейство, но веднъж вече попаднал в обществото, тогава, както казва Мозес, човек може да спи спокойно. Тази шега, защото жена ми наистина мислеше, че е била особено остроумна, беше посрещната от дъщерите ми с буен и радостен смях. С една дума, тя бе толкова доволна от съобщението, че бръкна в джоба си и даде на лакея цели 7 пенса и половина. Със сигурност, можеше да се каже, че това бе ден за посещение у дома. Следващият посетител беше мистър Бърчел. Връщаше се от панаира и носеше на двамата мълчугани за два пенса корабийки във формата на буквички, които жена ми скри, за да им ги дава буква по буква беше купил и две котии за дъщерите ми, където можеха да държат печатчетата, емфието, изкуствените си бенки и дори парите си, когато ги имаха. Наистина жена ми предпочиташе кожена кесия от невестулка, защото смяташе, че носи щастие. Но това само така между другото. Все още изпитвахме хубави чувства към мистър Бърчел, въпреки че му се сърдехме за грубото му държане предишния ден. А и не можехме да се стърпим да не споделим радостта си с него, и да му поискаме съвет. Бяхме винаги готови да търсим съвети, но рядко ги следвахме. Когато му прочетохме записката от столичните дами, той поклати глава и забеляза, че неща от този род винаги изискват огромна предпазливост. Безразличният му тон силно разочарова жена ми. Господине, извика тя. Винаги съм подозирала, че горещо желаете да попречите на мен и моите дъщери. Нима сте били толкова предпазлив, господине? Вярно казват хората, че човек трябва да иска съвет от онзи, който вече сам се е възползвал от него. Госпожо, отвърна той, предишното ми държане не е предмет на сегашния ни разговор. Вярно е, че аз самият никога не съм се вслушвал в съвети, но точно по тази причина с готовност бих посъветвал онези, които ще се възползват от това. Тъй като се опасявах, че този отговор би могъл да предизвика някоя язвителна забележка, при това обидна, а не остроумна, промених темата на разговор, като започнах да се чудя и да се мая какво може да е накарало сина ми да се забави толкова дълго на панаира. Денят клонеше към своя край. Не се безпокой за него, възкликна жена ми. Той знае какво прави. Не е от онези, които сменят кон за кокошка. Виждала съм го да прави такива сделки, дето биха очудили всеки. Ще ви разкажа една история – Дето ще ви накара да се пукнете от смях. Но ето го и него. Гледайте. Мозес се връща пеша и носи съндъчето на гръб. Докато жена ми произнасяше тези думи, Мозес бавно влезе, цял облян в пот под тежестта на съндъчето, което бе завързало около раменете си като уличен продавач. Добре дошъл, добре дошъл. Мозес. Хайде, момчето ми, покажи какво си ни донесъл от панаира. Донесох себе си. Отвърна Мозес лукаво и постави сандъчето върху масата в кухнята. Виждаме, Мозес възкликна жена ми. Но къде е конят? Продадо го, извика Мозес. За него получих 3 фунта, 5 шилинга и 2 пенса. Браво, моето момче, отвърна тя. Знаех си, че ще сложиш всички тук в джоба си. Между нас казано, 3 фунта, 5 шилинга и два пенса не е никак лошо. Хайде, дай парите. Нямам никакви пари, извика отново Мозес. Изхарчих всичко за една покупка, каза той и извади от пазвата си някакъв пакет. Ето ги парите 12 дозини зелени очила с сребърни рамки и кожени калъфи. 12 дозини зелени очила, промълви жена ми. И ти продадеш ребеца, за да ни донесеш 12 дозини от тези нищо и никакви зелени очила. Скъпа мамо, възкликна момчето чуйте какво ще ви кажа. Това е наистина славна сделка, иначе не би ги купил. Само сребърните рамки струват двойно повече. Пет пари не давам за сребърните ти рамки, изкрещя яростно жена ми. Кълна се, че не ще ти дадат и половината от стойността им, дори ако ги продадеш, като кюлчета сребро, пет шилинга за лунция. Не се безпокоя за продажбата на рамките. Възкликнах аз мисля, че те не струват и 6 пенса, това е посребрена мед, а не сребро. Какво? Изпищя жена ми. Не е сребро. Рамките не са сребърни. Не, извиках аз. Те са толкова сребърни, колкото и тенджерата ти. Значи така, отвърна тя. Разменихме жребеца срещу 12 дозини зелени очила с медни рамки и шагренови калафи. Подяволите тези номера. Пробутали са сделката на нашия умник а пък той би трябвало да знае с кого си има работа. Грешиш, скъпа, извиках аз. Той въобще не бива да има каквато и да било работа с такива хора. Господи, какъв идиот, отвърна тя, да ми донесе такова нещо в къщи. Веднага в огъня. Хвърлете всичко в огъня. Пак грешиш, скъпа, извиках аз. Ще ги задържим, нищо, че са медни. По-добре медни очила, отколкото съвсем нищо. Горкият Мозес вече бе разбрал всичко беше му ясно, че е станал жертва на шайка мошеници, които от пръв поглед са се досетили каква лесна плячка е той за тях. Помолих го да разкаже как се е случило всичко. Оказа се, че Мозес продал коня и тръгнал из панаира да търси друг. Някакъв човек със съвсем почтен вид го отвел до една палатка под предлог, че има кон за продан. Там, продължаваше Мозес, срещнахме друг човек, облечен в много хубави дрехи. Той ми предложи да ми продаде очилата за 20 фунта, като каза, че много му трябват пари, за това би могъл да ги отстъпи за една трета от стоиността им. Първият джентълмен ми прошепна приятелски да ги купя, като ме предупреди, че не бива да изтърва такова добро предложение. Повиках мистър Фламбаро, те започнаха да оговарят и него по същия начин. И тъй накрая двамата решихме всеки от нас да купи по 12 дозини очила.